петък сутрин в денят започва. След двата смъртни случая в Пловдив, жертви на COVID-19 или жертви на системата. Дискусия в студиото. Отново ръст на заразени с коронавирус. Ще затворят ли Благоевград за 3 седмици? Наживо. Какво ще реши местния кризисен щаб? Наживо от Шумен. Ще издържи ли болницата с най-много пациенти с коронавирус? И още. След призив, студенти по медицина влизат на помощ в Карловската болница. Кои са те? Идва ли краят на вечния длъжник? Какъв е отговорът? Кой ще плаща? Дискусия с депутати. Черен петък и онлайн търговията. Какви са рисковете при пазаруването от вкъщи? Кога да очакваме първия сняг за годината? Прогнозата на синоптиците. Денят започва от 6 до 9. С мен Христина Христова. Бъдете с нас. Първи сме. Утре в петък, веднага след новините в 9. 100% будни. Какво се крие зад успеха на жените на ръководни позиции? В Световния ден за правата на децата, как да възпитаме лидери на мнение? Героите Българознайко и Българознайка покориха Антарктида. Какво прави трюфелите толкова ценни и как се откриват? Уроци по градско градинарство, как да отгледаме орхидея? Рок-динозаврите AC/DC с нов албум. В петък в Култура БГ очаква. Звездите в най-новия български сериал на БНТ – Порталът. Нощ на театрите с по-различно издание на 21 ноември. Кои са най-сполучливите ремейкове в киното? Какво разказват черноморските обитатели на фотографа Михаил Заимов? Гледайте Култура БГ. Всеки делничен ден от 11 часа. Българи изобретиха джобен уред, който за секунди показва дали водата е чиста. Магическото лепило за всеки случай на една ирландка. Гледайте Европейци, предаване за смелите, всяка събота след централните новини. Добро утро! Денят започва в петък, 20 ноември. Часът е точно 6, точното време, за да се събудите в нашата компания. Днес сме с Павлета Терзийска и Иво Бързаков в малко понамален състав, но в подобно извънредно положение понякога се налагат и извънредни решения. Като това, например, днес да ви казвам освен всичко друго и новините по света и у нас. И днес, разбира се, и в тях, и в предаването ни акцентът ще е COVID-19 и по-точно проблемите и трудностите, които срещаме и като общество, и като здравна система, за да се справим с пандемията. Каква е държавната политика? След новините следват и анализите на експерти и на депутати от управляващите и опозицията. Какво още сме ви приготвили с редактора Васил Детелинов, ще ви кажем след малко. Първо да видим сега какво сме приготвили в спортните новини с Иво. Кръга на шегата, в разреден състав сме, защото има контузени, наказани. Нашият треньор не може да разчита на пълния състав. Но в спорта, за какво ще си говорим, за български футбол най-вече, защото вчера стана ясно, че конгрес на БФС няма да има. Кога ще се проведе? Стана ясно и по-рано, но вчера категорично. Но вчера бе официално оповестено, че конгрес на БФС няма да се проведе на 11 декември, както бе заложено като дата малко по-рано през годината. Доста мачове могат да бъдат отменени заради COVID кризата в българския футбол, а и въобще в световен мащаб. Дербито Левски ЦСКА? Ще разберете в спортните новини. Добре, това ще коментираме днес в минутите малко преди 7. Какво ще бъде времето, Павлета? Добро утро и от мен. Може би новината на тази седмица, свързана с времето, е снега, който вече няма да бъде само в планините, включително и в Предбалкана, както и във високите полета на Западна България ще превали сняг утре. В
включително и в София. Не е изключено да видим и първия сняг за тази година. Но подробностите веднага след новините. За някой това е много добра новина, за която ти благодаря. А ние малко след 7 ще коментираме с синоптика Анастасия Кирилова също така тази тема. Какво време ни очаква сега? Как ще завърши месец ноември? Идва ли вече зимата наистина? Така започваме днес. Вижте някои от темите ни, а веднага след това е първите за деня новини по света и у нас. Петък сутрин в денят започва. След двата смъртни случая в Пловдив. Жертви на COVID-19 или жертви на системата. Дискусия в студиото. Отново ръст на заразени с коронавирус. Ще затворят ли Благоевград за 3 седмици? Наживо. Какво ще реши местния кризисен щаб? Наживо от Шумен. Ще издържи ли болницата с най-много пациенти с коронавирус? И още. След призив, студенти по медицина влизат на помощ в Карловската болница. Кои са те? Идва ли краят на вечния длъжник? Какъв е отговорът? Кой ще плаща? Дискусия с депутати. Черен петък и онлайн търговията. Какви са рисковете при пазаруването от вкъщи? Кога да очакваме първия сняг за годината? Прогнозата на синоптиците. След като сега видяхме новините по света у нас в петък сутрин, сега ще продължим с един отзвук, именно след репортажа на колегите от по света у нас, защото прокуратурата в Пловдив се самосезира и започна проверка, след като излучихме този репортаж. Скандалният случай с двамата пациенти починали след дълго чакане пред COVID-отделението в университетската болница Свети Георги. Знаете, показахме ви го в новините. Няколко институции също проверяват как се стигнало до фаталния край. От ръководството на лечебното заведение определиха случая като логистичен инцидент, а здравният министър каза, че случилото се, цитирам, недопустимо. Днес близките на господин Господинов и Любчо Лалев ги изпратиха в последния им път. Днеска погребах баща ми, убиха го от болницата. При преместването от инфекциозна болница в новото COVID-отделение, зарязали си ги на произволна съдбата като кучета двамата. Заедно с този човек от Брестник, който беше. А синът на господин Господинов коментира, че не вярва, че ще има наказани. Според него баща му просто е бил захвърлен. От университетската болница Свети Георги определиха случая като нещастно съвпадение на факти. На практика логистиката не е била напълно изчистена. Аз мисля, че това повече няма да се получава. Както снощи първи ви разказахме, двамата мъже, единият с кислороден апарат, е трябвало да чакат на стълбите, за да бъдат приети в новооткритото отделение за долекуване на пациенти с COVID-19. Чакахме повече от 47 минути. Търсихме, викахме, няма ли носилки, няма ли носачи, няма ли асансьор. Стигнахме между втория и третия етаж, кислорода в бутилката свърши. Няколко часа по-късно господин Господинов и Любчо Лалев издъхват в отделението. Преди това те са лекувани в инфекциозната клиника на университетската болница. От ръководството на лечебното заведение обясниха, че във фаталния ден са били превозени 6 пациенти. Сред тях са били и мъжете от видеоклипа. Пациента специално, който е на кислород, по последни данни от шофьора на линейката е стоял почти през цялото време, изключение на последните 10 минути, е бил вътре в линейката. Нямаме данни да е свършил кислорода. Не фокусирайте точно 40 минути. Тези хора, които са били на смяна, са работили за други болни. Даже доктор Велев, честно прави, доколкото разбрах, почти на гръб е изнесъл пациента догоре. Не мога да кажа, че има вина в този случай, докато това не се докаже от прокуратурата или от съответно от нашата проверка. От РЗИ ще проверяват цялата медицинска документация, защо е взето решението пациентите да бъдат приведени в друго отделение, както и дали то е било обезпечено с персонал и апаратура. Би трябвало да има координация между едната база и другата. Приемащата трябва да очаква пациентите, те трябва да бъдат придружени от медицински лица при слизане от линейката. Прокуратурата в Пловдив се самосезира след репортажа на БНТ и започна проверка. Здравният министър заяви, че самият той е настоял прокуратурата да се намеси. Това, което се случва, аз не мога да го оправдая по никакъв начин. Това, което се случва, е недопустимо. Това, което беше показано, е неприемливо за човешките очи. Това, което се случва в Пловдив, е върхът на айсберга. Случват се такива неща. Защо се случват? Защото здравеопазната система е нереформирана. Само че сега не е време за реформи. В
отговор на въпроса кой ще носи вина, че заради здравната система умират пациенти, професор Ангелов заяви, че е готов винаги да поеме политическата отговорност, ако такова действие ще реши проблема в здравеопазването. Адвокатът по медицинско право Мария Петрова коментира, че от информацията до момента не може да каже дали са нарушени медицинските стандарти. Безспорно правата на пациентите са нарушени, защото тези хора, които са оставени в това безпомощно състояние, по никакъв начин не можем да кажем, че някой е спазил техните права. Това е едно изключително нехуманно отношение. Моето лично мнение е, че това е една грозна илюстрация на всички проблеми в здравната ни система, че идва в един изключително тежък момент, в който отново се нагнетяват отношенията между лекари и пациенти. Всъщност основният проблем са огромните и трупани с години дефицити на здравната ни система. Според нея са се увеличили жалбите от пациенти и желанието им да търсят правата си в съда. Продължаваме с коментарите по този случай. Всъщност от него ще изходим, за да видим и общата картина. Как се защитават правата на пациентите и последните новини от Пловдив малко по-късно в предаването. На този фон вървим нагоре в негативните класации. Страната ни е на трето място по смъртност от 31 страни в Европейския съюз. Ако не спазваме мерките, може да се наложи въвеждането на по-строги ограничения. Това обяви доцент Ангел Кунчев на брифинга на Националния оперативен щаб вчера. Заболеваемостта в две области, София и Габрово, вече е над 1000 на 100 000 души, при средно за страната 658. И още новини от щаба. Населението на един град, който още не е определен, ще бъде изследвано с антигенни тестове, за да се прецени моментната картина. Натискът върху здравната система става все по-осезаем. 46% от всички болнични легла за неосложнени пациенти в страната са заети. В 11 области са близо до максималния си капацитет. Същевременно се движим нагоре и като заболеваемост, и като смъртност, което предвещава още по-голямо натоварване на системата в близките седмици. Много трудно се говори за мерки тогава, когато обществото е разделено и тогава, когато всички ние сме на двата полюса на това общество. Ако хората не вярват на държавата, няма да стигнем до никъде. Заради разнопосочните сигнали към здравните власти се преосмисля зеленият коридор за възрастни. И аз си задавам въпроса къде сбъркахме. След като наложихме една мярка, която беше съгласувана с всички и всички бяха съгласни с нея, сега отново експертите мислят как да направим мярката така, че тя да има медицинска целесъобразност и да постигне резултат. Може да стигнем до по-строги мерки, ако отношението към спазването на настоящите не се промени, според доцент Ангел Кунчев. Или като общество осъзнаваме тежестта на ситуацията и спада на мерките, такива каквито са, или преминаваме към нови, нови, значително по-строги мерки, такива каквито има в почти цяла Европа, с оглед овладяване на ситуацията. Другия вариант е все повече болни и все повече загубени животи. Когато се увеличават заразените, са нужни нови решения, смята представителят на Световната здравна организация у нас, доктор Скендер Сила. Ние не можем да решаваме вместо националните правителства, но пълното затваряне е последната мярка. Според данните в информационния портал към днешна дата, поставените под карантина са с 20 000 души по-малко от активните носители на вируса. Тоест 20 000 човека, позитивни, официално позитивни, те дори не са карантинирани официално. Да не говорим за техни контактни лица, 3 човека контакти от първия ред, това значи 60 000 души, които са контактни от първия ред, разпространяват потенциално вируса неконтролируемо. След положителен бърз антигенен тест, много от хората не искат да си направят PCR, твърди професор Асен Балтов. Това по някакъв начин скрива част от заболелите. Те се крият, не се съобщават официално, не се карантинират, продължават да ходят на работа, продължават да заразяват близките си, околните около тях. От Здравното министерство очакват становището на експертните съвети по епидемиология и инфекциозни болести, за да решат окончателно дали антигенните тестове могат да са алтернатива на PCR-тестовете. И здравната тема ще коментираме днес с депутати от опозицията и управляващите, но с тях ще погледнем към нещо друго, което стана ясно вчера. ГЕРБ не успя да преодолее президентското вето за криминализиране на нелегалния превоз. Неочаквано парламентът гласува срещу въвеждането на затвор до 10 години и на яснотите дали споделеното пътуване също попада под ударите на закона.
След близо 6 часови дебати, Народното събрание прие промените в закона за данък добавена стойност. След като вчера Транспортната комисия отхвърли ветото на президента, днес неочаквано от Обединени патриоти заявиха, че ще гласуват въздържали се и с гласовете на БСП, които го подкрепиха, законопроектът беше върнат за ново разглеждане. Мотивите за ветото се твърди, че не се прави разграничение между споделено пътуване и нерегламентиране превоз на пътници. От Обединени патриоти се съгласиха с аргументите на президента. Обединени патриоти няма да подкрепим закона и ще подкрепим ветото с надеждата, че влизайки на практика на едно ново второ четене, текстовете ще се усъвършенстват, ще се даде гаранция за това, че споделеното пътуване няма да бъде преследвано от закона. Ще се прецизират и несъразмерните на обществената опасност, размери на наказанията. И БСП опрекнаха управляващите, че не разграничават нерегламентирания транспорт от споделено пътуване, а санкциите били прекалени. Какво ще постигнете, въвеждайки 10 години лишаване от свобода? Ами просто ще увеличите корупционната схема. Повече пари ще се дават на органите, които установяват това нарушение. Приравнявате това нарушение, което въздигате в престъпление, на диверсии, престъпления против републиката и убийство. От ГЕРБ не се съгласиха с аргументите на президента, опозицията и на коалиционния си партньор. Мотивите, с които президентската институция упражнява това свое право, са оскъдни, общи, без каквато и да било конкретика относно същината на промените. Имаме предвид е наличието на организирани групи, които извършват този вид превози, които предлагат такъв вид услуга без да са лицензирани. Считам, че ясно е разграничено това деяние от чистата форма на споделеното пътуване. С 93 гласа за, 61 против и 18 въздържали се, народните представители подкрепиха ветото на президента. Не по-малко бурно беше обсъждането на закона за ДДС, продължило 6 часа. От левицата поискаха промяна на данъчната система. Предлагаме отмяна на плоския данък и въвеждане на прогресивен такъв за доходите на физическите лица. Предлагаме семейно подоходно облагане. Това, което предлагаме, ще струва на държавата 1 милиард и 700 милиона. От ГЕРБ обвиниха социалистите в популизъм. ГЕРБ е политическата партия, която обещава, гарантирала, че няма да вдигне данъците на българските граждани. Вие колкото искате, може да предлагате да вдигате данъците на работещите и на бизнеса, но ние няма да го направим. Парламентът прие окончателно на второ четене промени в закона за ДДС, които предвиждат намаляване данъка на добавена стойност за храни, доставени по домовете от 20 на 9%. Предложението на БСП това да се отнесе и към лекарствата, обаче не бе прието. Също така беше взето решение да се удължи срокът за деклариране на доходите на фирми до 30 юни, а за физическите лица се въвежда облекчение върху данъкът по доходите, ако той бъде деклариран онлайн. И към другата тема, която следим с особено внимание, София и Скопие все още могат да решат спора помежду си. Това заяви и премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев в официален коментар на ситуацията. Според българския вицепремиер Красимир Каракачанов, който вчера беше мой гост, реалните шансове от това да се случи са малки. По думите на Зоран Заев, комуникацията с България продължава на всички нива. Премиера на Република Северна Македония заяви, че диалога е най-интензивен между външните министри на двете страни и съвместната група по тяхно наблюдение. Трябва да се въздържиме заради това, що ние сме приятели с България. И колко и да е тежко, колко и да е болно, ова ще го чувствуваме како неправда према нас, все пак трябва да изнайдеме европско решение. Ни с диалог, ни с инвентивност, ни с разговор, разбирайки се между себе за собствените позиции. По-рано в интервю за Deutsche Welle Заев каза, че конфликтните въпроси могат да се решат до края на годината с документ, добавен към договора за добросъседство от 2017 година и с още няколко оговорки за подобряване на отношенията и за двустранно сътрудничество. Според Красимир Каракачанов, българското правителство е направило много усилия за Република Северна Македония, но влизането и в Европейския съюз не може да бъде безусловно. Компромисите са свършили. Вицепремиера коментира и дали се очаква натиск от Евросъюза за българското решение. Кой ден е натиснат? Той, както се казва, матчът свърши онзи ден. От тук нататък съвсем теоретично има възможност до края на годината, ако Македония е готова, да се внесе отново в дневния ред. Но това е теоретично. В края на края ще има, няма един месец до края на председателството на Германия.
След публикувана вчера груба сексистка обида по адрес на българския и гръцкия външен министър, започна процедура по отстраняването на председателя на надзорния съвет на Македонската информационна агенция. Решението е на премиера Зоран Заев. Това е откровен език на омразата, който накърнява достоинството на всяка българска жена. Такъв балкански сексизъм няма място в Европейския съюз, коментира министър Екатерина Захариева пред БНТ. Много европейски страни имаха шанс да избегнат повторната карантина, ако 95% от хората носеха маски, това каза директорът на СЕЗЕО за Европа. Според Ханс Клуге, затварянето на училищата в неефективна мярка, а децата и юношите не разпространяват коронавируса. Европа и Съединените щати страдат най-сериозно от пандемията, а някои страни отбелязаха нови печални рекорди. Вижте. Влошава се ситуацията в Северна Гърция, където всички райони са с код червено. В Солун за един ден са регистрирани 905 новозаразени. Предполага се, че сезонни работници от съседните държави разнасят заразата. Затова Съветът за борба с коронавируса призова да се затворят временно сухопътните граници на страната. Русия отчете нов печален рекорд по заразени с коронавируса – 23 610 нови случая. Общият брой на заразените надмина 2 милиона души. Над 220 хиляди пациенти в страната се лекуват в болници. Заети са 20% от леглата в интензивните отделения. През последните седмици здравните власти затегнаха мерките против пандемията. През лятото се отпуснахме, не спазвахме режима с маски и ръкавици. Сега понасяме последствията. Ако нямаме дисциплина, може да се озовем в болницата. Отвъд океана в Съединените щати броят на починалите от COVID-19 премина прага от 250 000 души. Регистрираните случаи на зараза наближават 11 милиона и половина. Рекорден брой заболели влизат в болница и здравната система в повечето щати е на ръба на възможностите си. В Япония цифрите са различни, но 2300 новозаразени за едно денонощие също е мрачен рекорд за страната. Властите призоваха хората към дисциплина. Призоваваме хората да спазват 5 правила – малки групи, кратко време, не повече от час, тих глас, малки индивидуални порции храна и сваляне на маските за кратко време. Нивото на тревога в страната е повишено до максимална степен. И отново към ситуацията в нашата страна. Пазарджик, където всички легла за лечение на COVID-19 в областната болница са заети. Спешно се търсят медицински сестри и болногледачи. Ако частните болници активно не се включат в битката с коронавируса, пациентите от областта няма да има къде да бъдат приемани, категорично са лекарите. В областната болница в Пазарджик са разкрити 84 легла за лечение на COVID-19 и 23 триажни. Днес всичките са заети. Ние сме затрупани в отделенията, а и в спешно отделение, както спешно приемно отделение, което е единственото на територията на община Пазарджик. Ние имаме ограничен ресурс. Ние сме го изчерпали. Още по-сериозен е проблема с триажните легла. Най-големият проблем е съмнителните, които чакаме да излезне PCR теста над 24 часа. През това време те са взети, не може да бъдат изписани болните, не могат да бъдат насочени към други лечебни заведения. Ситуацията е много напрегната. Нито една от болниците в Пазарджик не приема пациенти, които са без PCR. Единственото здравно заведение сме, не идват с линейки от филиалите в Белово, в Септември, в Пещера, в Велинград. При все, че и там има здравни заведения, които могат да окажат същата помощ. Медиците апелират незабавно частните болници да се включат активно в битката срещу COVID-19. Ако това не се случи, може нуждаещи се пациенти да останат без болнична помощ. И към един любопитен сюжет. Студент от село в Сибир е принуден да провежда заниманията си в гората на върха на една бреза. Вижте защо. Нагоре и още нагоре. Към нови висоти в знанието. За един 21-годишен студент от руската Омска област тези думи имат буквално значение. Неговият университет е минал на дистанционно обучение, но в селото му няма силен интернет и той го търси в клоните на висока бреза. Мобилният оператор не обещава помощ. Казаха, че щом в селото живеят 39 души, няма смисъл да се поставя антена. В съседното село са над 100 души и за толкова жители може да се направи антена, а тя би обслужвала нашето и още едно село с 200 жители.
В очакване това да се случи, Алексей прекарва доста време в гората. Оттам се обръща за помощ и към губернатора на областта. У дома има интернет, но само 2G и не мога да вляза в учебната платформа. Налага се да ходя в гората на 300 метра от селото и да се качвам на 8 метрова бреза, където съм в момента. Сега не е май и си жертвам здравето. Вече боледувах от двустранна пневмония. Губернаторът не отговаря, а от просветното министерство посочват, че обучението става и без видеовръзка. Чрез месенджер, имейл и друг вид комуникация. Алексей обаче има успех със стримове в платформата TikTok. От върха на брезата той води канал, наречен Омски колхозник, и разказва за живота на село. Русенска IT компания спечели престижно състезание за програмиране. Фирмата е разработила идентификатор за обмен на данни при сделки с недвижими имоти. Вече има договор с нидерландското правителство платформата да бъде използвана от държавни и частни институции в страната ни. Хакатонът Odyssey Momentum е едно от най-големите в света състезания по програмиране, свързано с решаването на определени проблеми от различни сфери на живота. Здравеопазване, сигурност при обмяна на данни, при работа с информационни технологии, бизнес. Участвали са 105 екипа от 50 държави, които, освен че са разработвали 15 различни задачи, са обменили информация помежду си. Русенската IT-компания е спечелила хакатона с разработката си на прототип за единен идентификатор на сгради. Целта е да се мигрира към нов стандарт за идентифициране на къщи, недвижими имоти, всякакъв тип сгради. Този стандарт постепенно да бъде възприет от публичния сектор и от частния сектор и на база на тези идентификатори участниците в процесите да могат да се обменят някакви данни, да закачат съществуващи документи към този идентификатор и да са абсолютно сигурни, че тази сигурност, която ние имаме от физическия свят, я пренасяме и към дигиталния свят. Идеята е, когато решим, например, да си купим жилище, по-бързо и лесно да намерим информация за него. И вместо да обикаляме институциите, да ходим до кадастъра, за да установим точния адрес, например, а след това и до съда, за да видим дали не е ипотекирано, да намерим тази информация просто като седнем пред компютъра и влезем в платформата. На база на идентификатора, тя да може със сигурност да провери тези данни, да се увери, че те са надежни и точни, или пък да даде достъп до някакви други страни, които участват в този процес. И по този начин, вместо да имаме някакви разпръснати документи и данни на различни сървъри, компютри, ние да можем в една по-сигурна среда да проверим данните и всичко това да стане с огромно спестяване на време, енергия и средства. За да бъде използвана тази платформа обаче, различните институции трябва да са дигитализирали базата си данни. За сега тя се разработва, за да се ползва в Нидерландия. Там степента на цифровизация е на много високо ниво. Ние ще изпълним пилотни проекти за нидерландски публични институции, техния кадастър, Министерство на вътрешните работи. Наскоро те напуснаха като open source 3D модел на град Хага. Вижда се карта на целия град с сградите в 3D, триизмерно, с подробна информация за всяка сграда според масивите данни от кадастъра. Смятам, че това, което се случва като добри практики в тези страни, е въпрос на време да стигне и до България. Кога обаче може да стане това, е трудно за прогнозиране. България, за съжаление, изостава много в дигитална инфраструктура, въпреки че IT-секторът е силно развит. За мен това винаги е бил един така от парадоксите. При толкова добри софтуерни инженери, защо дигиталните технологии, прилагането им в обществото и бизнеса, защо изостават толкова в страната ни? Може би менталитет, култура и най-вече политическа воля, бих казал. Към идентификатора за недвижими имоти вече има интерес от няколко държави, освен Нидерландия. Целта е да стане глобален стандарт и един ден да стигне и до България. Прекъсваме за кратка реклама. Останете с нас, за да направим заедно обзора на социалните мрежи. Утре в петък, веднага след новините в 9. 100% будни. Какво се крие зад успеха на жените на ръководни позиции? В Световния ден за правата на децата, как да възпитаме лидери на мнение? Героите Българознайко и Българознайка покориха Антарктида. Какво прави трюфелите толкова ценни и как се откриват? Уроци по градско градинарство, как да отгледаме орхидея?
Рок динозаврите AC/DC с нов албум. В петък в Култура БГ очаква. Звездите в най-новия български сериал на БНТ – Порталът. Нощ на театрите с по-различно издание на 21 ноември. Кои са най-сполучливите ремейкове в киното? Какво разказват черноморските обитатели на фотографа Михаил Заимов? Гледайте Култура БГ. Всеки делничен ден от 11 часа. Петък сутрин в денят започва. След двата смъртни случая в Пловдив, жертви на COVID-19 или жертви на системата. Дискусия в студиото. Отново ръст на заразени с коронавирус. Ще затворят ли Благоевград за 3 седмици? Наживо. Какво ще реши местния кризисен щаб? Наживо от Шумен. Ще издържи ли болницата с най-много пациенти с коронавирус? И още. След призив, студенти по медицина влизат на помощ в Карловската болница. Кои са те? Идва ли краят на вечния длъжник? Какъв е отговорът? Кой ще плаща? Дискусия с депутати. Черен петък и онлайн търговията. Какви са рисковете при пазаруването от вкъщи? Кога да очакваме първия сняг за годината? Прогнозата на синоптиците. Отново ще направим преглед на социалните мрежи, въпреки че, както вече отбелязахме, сме в малко по-намален състав днес. Това няма никакво значение, защото сме ви приготвили достатъчно сюжети. Ако и вие имате такива интересни клипове, снимки, сигнали, очакваме ги на нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Разбира се, там може да коментирате и да задавате вашите въпроси към гостите ни в днешното предаване. Видяхте част от темите ни преди малко. Васил Детелин следи всичко, което ни пишете днес. Мисля, ние сме отровното трио на социалните мрежи в днешния ден. Няма да коментирам това. Кой е отровен и кой не. Ние сме в добро настроение, Иво, може да кажеш. Тройка на разсънване имаше едно такова предаване, може би все още го има, така че може да им вземем функциите. Сега препратка днес към нещо друго, но как ти те? Добре. Така, да започнем към прегледа. Искаш ли? Така, с интересните сюжети, да, които ни предлагат. Да игнорираме Павлета в крайна сметка и тя нещо да каже. Добре, Павлета, забелязано в София, виждаме Стамен Стаменов. Една табела, ние много често с теб сме коментирали такива сюжети, разхождайки се с София, виждайки какви ли не е неща по Софийските улици и табели и прочие. Та сега Стамен пише, кмете, такива табели са фалшнали и не ми се вярва улиците пред блоковете да са частен имот. Или е шега, или някой наистина си е сложил просто така табелата за частен паркинг, или пък наистина си осигурил такова парко място. Не знаем. При всички положения обаче виждате, че не са и малко коментарите, които последваха след тази публикация. Ще тръгнем по следите на тази история, защото наистина е много любопитно. Между другото, от общината има и глоби, ако си слагаш така навсякъде каквото ти хрумне като твое място. За къде се касае? За саксиите? За тротуарно право най-вероятно, за да се паркира. По-скоро този паркинг, който виждаме така. От табелата нататък. От табелата, да. Да, ама тя табелата не е сложена на правилното място. Иво, тя не е само, че табелата не е сложена на правилното място. Може би не трябва изобщо да има табела. Преди колите. Да, често пъти хората си припознават като собствени определени места пред жилищата, въпреки че те нямат право на това нещо. Видяхме скоро и снимка как някой си беше изградил дори едно съоръжение. Сега дали го ползваше вече за гараж. Това не стана много ясно, но да, може би до някъде така да ограничат паркирането на външни лица. Да, ти имаш предвид, да, може би и това, че понякога виждаш и колата си с дигнати читачки, например. Това е най-малкото, което може някой да те предупреди. Това е спрял на неговото място. Това е пълна комплексарска работа от страна на хората, които го правят. Съгласна съм, така е. Защото на всеки може да се случи в центъра, примерно, да паркира и някой ще дойде да ти удере колата, да ти щупи читачките и така нататък. Да, за съжаление, след това са и големи щетите, които трябва да се покрият, няма кой и прочее. Нали, сюжети, които може да си коментираме не само в София, в различни градове. Случи ми се веднъж на морето,
На морето ми се случи подобен случай на паркинг, който бе платен паркинг, да ми издърят цялата кола. А той не е ли охраняван тогава? Охраняване? И? И нищо. Честито. Е, аз имам каско, но проблема е... Казаха, извинявай, да предполагам. Не. И не. Това не казах. Е, поне да бяха възпитани от тази гледна точка. Продължаваме с нещо, което всъщност е продължение на тази тема за паркирането. Отново в забелязано в София в тази група виждаме Глас народен с публикация. Новонаправената улица Габър в София, квартал Бънишора. Вместо да минават пешеходци, майки с бебешки колички и деца, там има наглеци, които си паркират колите върху тротуара. Общинската полиция не хае. Това въпрос е не само на общинската полиция, а изобщо на общинските власти, за да се вземат функциите в ръце и наистина тези коли да бъдат отстранени. Аз съм сигурна, че шофьорите ще кажат, че просто няма къде да паркират. А там живеят, например. Виждали сме подобни случаи и винаги оправданието е това. А къде? Къде да спра? Един път, нали, че неприятно за всички пешеходци, които няма как да минат. От друга страна, често пъти, когато автомобилите се паркират върху тротуарите, те ги и съсипват, т.е. рушат. Много пъти има и начупени плочки или там, вече в зависимост каквато е настилката. Виждаме, но... Да, окей, тук е на... Бих задал въпроси, защо се правят така тротуарите как? С асфалт. Защо? Според теб. Бих задал въпроса. Ами ето, за да бъде по... По-добре за колите? По-здраво, по-дълго време да издържи. Не го разбирам аз. Не, тук определено тротуара си е, според мен, поне добре направен. Няма значение, може би, каква е. Както разбираме. След ремонт е цялото това нещо. Така че, колко ще издържи този ремонт, не знам. Тук, наистина, проблемът за пешеходците е много голям, защото единствената ти алтернатива е да се движиш по пътното платно. Което, разбира колите се... Колите на тротуара, хората на пътя. Да, много странна ситуация. Да, типична обаче за големите градове, за съжаление. След малко ще продължим с още такива сюжети от нашата страна, но сега казахме вече, след малко ще говорим повече за времето в края на ноември. Дойде ли най-накрая зимата, която много хора очакваха? Та нещо, което сега ти ще ни анонсираш. Да, сега първо искам да започна с една зрителска снимка, която получихме на нашата поща на времето, времето@bnt.bg. Снимката на Костадин Бизев от Чепеларе. Тя от преди няколко дни, искам да обърна внимание, т.е. в момента пейзажа вероятно е малко по-различен там. По-снежа? Вероятно, да. И имаме така над хижа изгрев, доколкото става ясно от това... което той ни изпрати към Националната астрономическа обсерватория в Рожен. Много красиво място. Изключително красиво, да. И може би тук е момента да се обърна към нашите зрители, ако искат да споделят някоя красива снимка или нещо, което им е направило впечатление, необичайно свързано с времето или както преди дни коментирахме, някой красив изгрев или може би пък и залез. Да го изпращат на времето@bnt.bg. А също може да го публикуват и на Facebook страницата на Денят започва. Да. И ние ще го коментираме тук в социалните мрежи. Така че благодарим на нашия зрител. В крайен случай някоя селфи. Защо не, разбира се. Да, ако е обаче нещо по-различно, просто така едно селфи, да има красота. Така, и понеже си говорим за сняг, ето тук ни казва добро снежно утро. Това беше, виждате, на 18 ноември в Пампорово. Родопите, определено отново имаме сняг. Даже хората вече и снежен човек си правят. Са си направили в момента, днес имам предвид, сняг няма да вали в планините, по-скоро предимно слънчево време, но нещата ще се променят още от утре. Както вече споменахме, очакваме понижение на температурите през почивните дни, особено неделя и понеделник сутрин ще бъде доста студено, вече почти навсякъде температурите ще са под нулата, но пък от вторник така времето поне за сега ни обещава повече слънце и малко по-високи температури. Добре. Който иска да се радва на снега, ще може събота и неделя. Така и виждаме, между другото съм ви подготвила кадри и от Витоша. Тук снимките са от заслона на Черни връх. Каква беше обстановката там? Определено и там е побеляло вече. Съвсем близо до София, малко така че може да си представим в, тук. Малко по-късно в разговора с
Анастасия Кирилова от Националния институт по метеорология и хидрология. Вече ще имаме и малко повече информация и за времето в планините през почивните дни. Дали ще са подходящи условията или пък не. Така че зимата вече приближава колкото и да ни се иска или пък да не ни се иска. Нормално за сезона, знаем, че в предишни години дори вече имаше сняг, така че напълно... Не можем поне според мен да се оплачем от този ноември, като цяло доста така приятни температури. И ето сега нещо, което вече явно го забавлява. Ще ви покажа една овца и нейната необичайна история. Това е една мериносова овца от Нова Зеландия с името Шрек. Така, това, с което тя стана известна през 2004 година и придоби така световно известна стана, е именно с огромното си количество вълна, което има. А как го е придобила това? Пандемията не е ходила на фризьор. Тогава, да. 2014-та или 2004-та казах. Тогава може пак да има. Така. Всъщност, какво се е случило? Въпросната овца успява да избяга и в продължение на цели 6 години се крие в пещери. Тоест, тя не е могла да бъде остригана. И... Овцата беглец, да. 6 години се крие. Когато е намерена, тя общо взето неразпознаваема. Виждате, доста трудно може да се разбере какво е. Къде си учите изобщо? 6 години, да. Сега, интересното е, че 27 кг тежи тази вълна, когато въпросната овца Шрек е остригана и то пред телевизионните камери. Тогава става вече много известна и можем да кажем така една икона в световните, в социалните мрежи. Това е да избягаш, отидеш в пещера да избягаш, и да станеш популярна. Да, по принцип... Те трябва всяка година да се стрижат този тип овце. Но не само този тип, то по принцип си трябва. Да, но конкретно при тях, защото виждате какво се получава след това. Даже мисля, че намерих информация, че около 20 мъжки костюми може да бъдат ушити от въпросната... Да. Павлете, вече тук колегите се чудят колко много разбираме и откъде е толкова много от овце. Надявам се, че нашите зрители така са придобили някакви знания. Смятам, че тази история беше много интересна и много любопитна. И всъщност, колкото и да изглеждаше странна, смятам, че е симпатична. Много е симпатична, разбира се, че да, така е. Хайде сега пак към другите неща. С един надпис виждаме го в забелязано в групата Люлин. Обувки на ток 25 лева. Надявам се, че не пускат ток тези обувки, но цената си струва наистина. Между другото, дългоочаквания черен петък, за него също ще си говорим. Големите намаления, особено в онлайн търговията, днес ще бъде една от темите в предаването ни. И за всичко, което трябва да знаем и да внимаваме, разбира се. Всъщност, колкото и ясно за какво става въпрос на табелата, всички се сещаме, че тази въпрос за обувки на токчета, но все пак, може би пък е интересно и привлича вниманието на потенциалните трик. Купувачи. Ами, може така да бъде, трик, да. Трик, абсолютен трик се е това. В Забелязано във Варна, Стефани Николова, Забелязано в 12-ка, това става въпрос за някакъв автобус, да ви е готин деня. За слизане, бутон, стоп, така не се отваря и прочее, прочее. Но другата табела е интересна. Внимание, препаратът не е за вътрешна консумация и не е за къпане. Ползвайте го по предназначение. Става въпрос за оставен дезинфектант. Така че, добре, на другата табела ще обърнем внимание. Бутон стоп и ще се отварят портите към широкия свят. Очевидно човек, шофьор на този автобус, има чувство за хумор и прави впечатление с нещата, които е оставил на пътниците като предупреждение. Между другото, това отварям скоба. Може би и заради факта, че не трябва много да се комуникира с шофьорите на градски автобус в ситуация на пандемия. Някои дори са отделени от останалите пътници в автобус. Иво? Да. Нали си тук? Хайде сега да видим по-нататък нещо любопитно отново. Ми не знам, вие си продължете темата за овцата и сега с това кученце. Аз не знам как да го коментираме. Това куче на ток. Добре, тренирано е.
тренирано е, да, те и пак с, ходи и тази. Прическата му прилича малко на... Какво искаш да кажеш? Довърши? Не, прилича на хубава прическа. Много добра прическа, да. Ходи с стил. Да. Му е сложена. Да. И обицата е много хубава. Акцент е. Не, обицата не я видях. Добре. Две минути поговорим... имаш ти. Моля? Две минути имаш ти, докато чакахме да заредят някои неща. Хайде, казвай. Ще започна след една минута. Добре. Добре. Този артист, Саша Джафри, събира 30 милиона долара за деца, които нямат възможност да се нахранят, живеят в глад и бедност. Как? 18 часа на ден той рисува с четка в ръка на много голямо платно. На практика то е голямо колкото баскетболен терен. 4000 литра боя му от него и 1200 четки, за да не може да направи тази картина. Целта му е да събере 30 милиона долара, както споменах, за да направи една промяна. От неговия профил се забелязват още красиви снимки от това произведение на изкуството. Да се надяваме, че ще успее да ги събере. Но според мен е доста, доста красиво това, което е направил като рисунка. И много трудно. Очевидно е изисква и време, а и разбира се, самия факт, че по този начин предизвика общественото внимание е много, много. Една изключителна кампания от негова страна за набиране на средства за децата, които нямат възможност да се нахранят. А те не са никак малко в световен мащаб. Доколкото четох една статистика преди време, от началото на годината над 7 милиона души са починали от глад. Ужасно, това наистина. Хайде сега със следващото нещо. Но тук трябва да слушаме музиката. Хайде пак да слушаме. Те ме вземат на Том Круз главната роля в мисията невъзможна, като гледам. Всичко с това е промъкване. Да, с това промъкване. Да, добре. И последно, ако имаме време. Време? Няма време никога, но да. Ами, понеже се шегаджийски клипчета пускаме в моята част. И реших и аз да предложа един доста хубав пейзаж от язовир Пчелина. Доп Лайф го е направил. Не знам как е точно името на фотографа, но поне мен ме впечатли този кадър. Много е красиво, наистина. Заслужава си вниманието. Фотографа можем да поздравим, така че, както ето, казахме... Ето там има една пещера, между другото, може би овцата там се е крила. Добре, да, може би тук има някаква овца, която там се крие. Хайде сега да отидем обаче към спортните новини, че не ни остана много време. Останете с нас. Петък сутрин в денят започва. След двата смъртни случая в Пловдив, жертви на COVID-19 или жертви на системата. Дискусия в студиото. Отново ръст на заразени с коронавирус. Ще затворят ли Благоевград за 3 седмици? Наживо. Какво ще реши местния кризисен щаб? Наживо от Шумен. Ще издържи ли болницата с най-много пациенти с коронавирус? И още. След призив, студенти по медицина влизат на помощ в Карловската болница. Кои са те? Идва ли краят на вечния длъжник? Какъв е отговорът? Кой ще плаща? Дискусия с депутати. Черен петък и онлайн търговията. Какви са рисковете при пазаруването от вкъщи? Кога да очакваме първия сняг за годината? Прогнозата на синоптиците. Именно с това започваме сега. Темата за това, кога ще дойде първия сняг, напомня вече за себе си зимата. До момента не можем да се оплашим от ноември, с доста слънце ни зарадва той, но какво ни очаква в следващите дни? Тук вече синоптиката Анастасия Кирилова. Добро утро! Добро здравейте! Утро. И наистина, нека да започнем с този поглед към следващите дни. Какво ни очаква и наистина ли зимата дойде? Все още не е дошла, но предвестника на зимата е първият сняг, който очакваме утре, за съжаление, или не за съжаление, не в цялата страна, само в високите полета и в пред Балкана има условия за прехвърчане на снежинки.
Не съм сигурна дали и в София ще вали. Вероятността за това не е твърде голяма, но все пак, ако нещо превали, вероятно това ще бъде слаб сняг, както и в Предбалкана. Условия за повече валежи ще има в западната част от Предбалкана, но това ще видим малко по-късно. Не можем да говорим за снежна покривка за сега. За сега не. Като цяло седмицата, която предстои от събота нататък, студен ден в събота, студени сутрини в неделя и понеделник, постепенно повишение на дневните температури през следващите дни, от сряда стихване на вятъра и мъгли на повече места в страната, по-трайни, инверсионна обстановка с инверсии дълбоки на много места в страната, предполагаме, че ще има. Ако може да минем към следващата карта, за да поговорим за валежите през утрешния ден. Основното количество на валежите, по-съществено количество на валежите ще има в северо-западна България. Там е възможно на места да достигнат до около 5 литра на квадратен метър. Като в Дунавската равнина очакваме да вали дъжд, а в Предбалкана, вече казах, валежите да преминат в сняг. Но снежна покривка все още няма да се образува. В София също, ако превали, ще бъде съвсем слабо, символично, колкото да видим няколко снежинки. А на Витоша? На Витоша валежите ще са от сняг, както и в Рило-Родопския масив, в Стара планина, изобщо в над 6-700 метра, със сигурност валежите ще са от сняг в планинските райони. Тоест, столичани, ако искат да видят сняг в събота и неделя, да се качат в планината по-скоро. В събота не съм сигурна, че времето ще е много подходящо за ходене в планината, но в неделя вече трябва да е предимно слънчево и би трябвало пък да е приятно за разходка в планината. Ако може да минем към следващата картинка, за да погледнем индикация и от другия модел, това е предишната прогноза беше на Европейския център за средносрочни прогнози, докато това е регионалния модел Ладин. Това е прогнозата за количеството на снеговалежите. Можете да видите, че този модел пък дава съвсем символично количество на валежите. Ето тук е София, все пак на Витоша, близо до София, някакъв сняг очакваме да вали. Да минем и към следващата картинка. Отново е от модела Аладин. Това е снежната покривка към вчерашния ден. Има само в планините сняг. Ако може да покажем и следващата, след валежите, прогнозата е за малко повече снежна покривка в планините, но отново само в планините. А има ли места, в които категорично нито сняг, а и дъжд не може да очаква в следващите дни? Виждаме по Черноморието, може би. Югоизточна България, Южното Черноморие, източната част на Горно-Тракийската низина не очакваме да вали в тази обстановка. Няма как да ни попитам и за циганското лято, за което и преди сме говорили с вас. Аз казах, че ноември до момента се държи доста прилично от към слънчевите часове. Можем ли да очакваме и такива до края на ноември в този смисъл? Да. През следващата седмица също ще има слънчеви часове, особено след средата на седмицата в планинските райони. Би трябвало да е предимно слънчево. Но като цяло циганското лято, освен с слънчево време, е характерно и с сравнително високи температури. По-високи от обичайните, и то в продължение на няколко дни. Поне 6-7 дни трябва да има такъв период с сравнително топло, сухо и слънчево време, което и сега не мога да обещая. Не се вижда такъв период до края на месеца. Ако можем още малко да обобщим ноември, защото вече се намираме в такава ситуация, че имаме такова наблюдение. Имаше ли такива температурни рекорди? Било то положителни или отрицателни? Не, рекорди не е имало. Нито като високи, нито като ниски температури. Но е твърде рано за обобщение. Предстоят ни още 10 дена. Все пак една трета от месеца не е минала и нещата могат да се променят. Да. Имаме и такъв опит, случвало се и това, така че нека изчакаме да свърши месеца и ще го обобщим в началото на декември. Поне от към валежа, как се движим в момента, сняг, разбираме, че рано да се зарадваме, че ще дойде, но поне от към дъждовете? Сух е. За сега върви сух месеца. Очаквахме през втората половина на месеца да има повече валежи, но за съжаление пътя на средиземноморските циклони е доста южно от нашата страна и за това валежи няма в България толкова много, колкото очаквахме. Да, особено земеделците очакваха и се надявах на това. Да преминем към следващата карта, за да може да коментираме и нея и хода на температурите на София. Най-вероятно. Само да покажа, че след преминаването на студения фронт утре, студените сутрини в цялата страна почти ще са отрицателни температурите и в неделя, и в понеделник. Затова пък дневните ще се повишават. Сега можем да минем към следващата картинка. Напълно нормално сутринта да се приготвим нещо по-дебело, да, за обличане. Да. Ако искате да смениме картинката, да. Това е хода на
температурата над София, валежите и геопотенциала. Отново да акцентирам, че очакваното количество на валежа в събота е наистина малко, под литър на квадратен метър, т.е. дори да вали ще бъде символично количество, колкото да видим няколко снежинки, не повече от това. Сега можем да минем към следващата картинка и да поговорим за инверсиите. Какво е инверсия? Нормалният ход на температурата с увеличаване на надморската височина е да намалява. Понякога при определени синоптични обстановки и определени обстоятелства се случва така, че има слой, в който температурата се повишава, т.е. има обратен на нормалния ход и този слой се нарича инверсионен. Той действа като задържащ слой и, например, в затворените котловинни полета, каквото е Софийското, това пречи на естествената вентилация. Затова в инверсионни обстановки концентрацията на замърсителите в града става по-голяма. Освен природните феномени като инверсията, знаете, че в София е презастроен град с големи сгради, това също допълнително препятства естествената вентилация. Така че обръщам внимание на това, защото през втората половина на седмицата очакваме в по-голямата част от страната да има условия за по-мощни инверсии, които по-трудно се разрушават, трайни мъгли в равнинната част от страната, в Дунавската равнина, в Горно-Тракийската низина, както и в котловинните полета. Това отваря темата, която и най-веднъж и с вас сме коментирали в нашото студио, а и с други експерти за мръсния въздух. Именно за това, защото той се задържа при такива условия и мъгли и не може да се изчисти бързо атмосферата. София има такива предпоставки, нали така? Да, така е. За съжаление, и както казахте, и града е доста презастроен, това е една от предпоставките. И като казахме мъгли, има ли някакви предупредителни кодове за опасни явления, било за вятър, мъгли или проче в следващите дни? Очакват ли се такива? Не, за сега не. Предупредителните кодове се издават не рядко за повече от 24 часа напред, тъй като интензивността на атмосферните процеси е добре да бъде проследена с достатъчна сигурност, за да се издаде предупредителен код и той да е адекватен, да е информативен за хората. Що се отнася до Балканите и Европа, в каква ситуация е нашата страна? Тук ли е най-студено, най-топло? Къде се намираме ние? Какво е времето? Нито е най-студено, нито е най-топло. Съвсем нормална есенна обстановка. Исках да покажа и синоптичната обстановка, която благоприятства развитието, създаването на температурни инверсии. От средата на седмицата над Балканите ще се изгради баричен гребен и ще се пренася топъл въздух във височина. Но в нощните часове приземния слой на атмосферата изстива заради охлаждането на земната повърхност. Това е причината за по-трайни мъгли, по-дълбоки инверсии, които трудно се разрушават от слънчево греене. Добре, ако на финала на нашия разговор можем да направим едно обобщение, какъв ноември имахме до сега и какъв горе-долу като прогноза ваша може да кажем, че следващата седмица ще бъде той? Как ще го изпратим? През следващата седмица, докъдето имаме прогноза, до петък, валежи съществени не очакваме, освен в северо-западните райони, където също до 5, може би в отделни места до 10 литра, няма да са нещо съществено. До тук сравнително сух остана ноември, като температури близки до нормалните, може би малко под тях в определени дни, в определени периоди. Снега за сега с снежна покривка имам преди да го оставаме за декември, така да разбирам, поне такива са очакванията. Рано ми е да кажа за декември, но сега не. За сега не очакваме снежна покривка да се образува. Рано ли е тогава да ви попитам и изобщо за това каква зима можем да очакваме? Защото... Рано е, да. Рано е, нека изчакаме края на този месец и тогава ще бъде готова сезонната прогноза за зимата на по-актуалната все пак сезонна прогноза на Института по метеорология и хидрология. Предлагам ви да изчакаме с зимата. Нямаме търпение вече, за да разберем каква Коледа ще имаме, но и наистина имаме много време до тогава. И последно изречение, в нормални граници температурни ли се движи ноември до момента? Нито много топло, нито много студен. Да, да. Така можем да кажем. Да. Добре. Благодаря ви много за този коментар в нашето предаване. Вижте сега с какво продължаваме. Петък сутрин в денят започва. След двата смъртни случая в Пловдив. Жертви на COVID-19 или жертви на системата. Дискусия в студиото. Отново ръст на заразени с коронавирус. Ще затворят ли Благоевград за 3 седмици?
наживо. Какво ще реши местния кризисен щаб? Наживо от Шумен. Ще издържи ли болницата с най-много пациенти с коронавирус? И още. След призив, студенти по медицина влизат на помощ в Карловската болница. Кои са те? Идва ли краят на вечния длъжник? Какъв е отговорът? Кой ще плаща? Дискусия с депутати. Черен петък и онлайн търговията. Какви са рисковете при пазаруването от вкъщи? Кога да очакваме първия сняг за годината? Прогнозата на синоптиците. Разбрахте вече за първия сняг. Рано е да се радваме и рано е да го очакваме. Само по планините ще можем да се радваме на него. Но сега отново отваряме темата за COVID-19 и в днешния ден. Казах ви вече и в новините, продължава негативната тенденция и разпространението, особено на места, остава изключително високо. Показахме ви вече няколко сюжети. Малко по-късно в предаването ще погледнем към Шумен. Оказва се, че там, в Шуменската болница, положението наистина е критично. В цялата област заболеваемостта е много голяма, а самата болница вече не смогва. Включително вече е обявена и една кампания, в която се призовават и хората да помагат. Но малко по-късно от директора на болницата ще разберете и подробностите. Така или иначе, вървим нагоре в негативните класации. Страната ни е на трето място по смъртност от 31 страни в Европейския съюз. И предупреждението, че ако не спазваме мерките, може да се наложи въвеждането на по-строги ограничения. Това предупреждение дойде от доцент Ангел Кунчев на брифинга на Националния оперативен щаб вчера. Заболеваемостта в две области – София и Габрово – вече над 1000 на 100 000 души, при средно за страната 658. И още новини от щаба. Населението на един град, който още не е определен, ще бъде изследвано с антигенни тестове, за да се прецени моментната картина. Натискът върху здравната система става все по-осезаем. 46% от всички болнични легла за неосложнени пациенти в страната са заети. В 11 области са близо до максималния си капацитет. Същевременно се движим нагоре и като заболеваемост, и като смъртност, което предвещава още по-голямо натоварване на системата в близките седмици. Много трудно се говори за мерки тогава, когато обществото е разделено и тогава, когато всички ние сме на двата полюса на това общество. Ако хората не вярват на държавата, няма да стигнем до никъде. Заради разнопосочните сигнали към здравните власти се преосмисля зеленият коридор за възрастни. И аз си задавам въпроса къде сбъркахме. След като наложихме една мярка, която беше съгласувана с всички и всички бяха съгласни с нея, сега отново експертите мислят как да направим мярката така, че тя да има медицинска целесъобразност и да постигне резултат. Може да стигнем до по-строги мерки, ако отношението към спазването на настоящите не се промени, според доцент Ангел Кунчев. Или като общество осъзнаваме тежестта на ситуацията и спазване на мерките, такива каквито са, или преминаваме към нови, нови, значително по-строги мерки, такива каквито има в почти цяла Европа, с оглед овладяване на ситуацията. Другия вариант е все повече болни и все повече загубени животи. Когато се увеличават заразените, са нужни нови решения, смята представителят на Световната здравна организация у нас, доктор Скендер Сила. Ние не можем да решаваме вместо националните правителства, но пълното затваряне е последната мярка. Според данните в информационния портал към днешна дата, поставените под карантина са с 20 000 души по-малко от активните носители на вируса. Тоест 20 000 човека позитивни, официално позитивни, те дори не са карантинирани официално. Да не говорим за техни контактни лица, трима човека контакти от първи ред, това значи 60 000 души, които са контактни от първия ред, разпространяват потенциално вируса неконтролируемо. След положителен бърз антигенен тест, много от хората не искат да си направят PCR, твърди професор Асен Балтов. Това по някакъв начин скрива част от заболелите. Те се крият, не се съобщават официално, не се карантинират, продължават да ходят на работа, продължават да заразяват близките си, околните около тях. От Здравното министерство очакват становището на експертните съвети по епидемиология и инфекциозни болести, за да решат окончателно дали антигенните тестове могат да са алтернатива на PCR-тестовете.
в борбата с коронавируса и заради постоянно увеличаващия се брой на заразените хора и медици в Благоевград, общински съветници предложиха 3-седмичен локдаун в града. Предложението предизвика доста крайни реакции. Представители на бизнеса заплашиха и с протести, ако това влезе в сила. Ще се стигне ли до затваряне на Благоевград за 3 седмици? Ще разберем сега от Антония Сокалинска. Тони, добро утро. На първо, преди да отговориш на този въпрос с твоите събеседници, много те моля да започнем с нещо, което също следиш в ефира на БНТ, а именно шокиращото убийство на две малки деца в Сандански, за което разбрахме вчера. Основната заподозряна е тяхната майка. Кажи ни последните новини. Добро утро, Хриси, на теб и на нашите зрители. Припомням, че ужасната кървава трагедия в Сандански стана вчера около 17.30. По първоначална информация, 32-годишна майка е убила с кухненски нож двете си деца. Едното е на 3, другото е на 5 годинки. Вероятната причина е поредния спор с бащата на децата. С семейството имало доста проблеми. Съседи ни разказаха, че често се чували скандали от дома им, който се намира в центъра на Сандански. Съвсем близо до полицията всъщност е станал и инцидента. Работата по случая продължава. От полицията за момента отказват повече информация. По-късно днес най-вероятно ще има такава. Образувано е досъдебно производство. Задържани са и майката, и бащата на убитите по изключително жесток и трагичен начин. Целият град Сандански е потресен от жестоката трагедия. Това е информацията, от която разполагаме към момента. По-късно в новините ще ви информираме с още актуална информация около този случай. А иначе, в Благоевград. Очаквали се 3-седмично затваряне на града. Все още не можем да кажем, тъй като предложението не е гласувано от Общинския кризисен щаб. Очакваше се то и да заседава днес, но в крайна сметка това заседание беше отложено с няколко дни и ще се проведе следващата седмица в сряда. Съвсем накратко припомням също на нашите зрители, че в сряда група от 9 общински съветници учредиха комисия, COVID-комисия, която да подпомага Общинския кризисен щаб в Благоевград. Те излязоха с предложение за 3-седмично частично затваряне на града, което включва преустановяване работата на училищата, на детските градини и на търговските обекти, с изключение на аптеки, банки, държавни учреждения и общински такива. Какви са мотивите на Общинската комисия за това предложение? Ще разберем от нейните членове. 4 общински съветници дойдоха с нас тази сутрин. Ще започнем с председателя на комисията, доктор Павлин Янкулски. Добро утро, господин Янкулски. Кажете ни, какви бяха мотивите ви за това предложение? Първо, искам да кажа, че кмета отново подвежда гражданите на Благоевград. Ние сме създали един консултативен съвет, който да бъде само в помощ на кризисния щаб на община Благоевград. В всички общини има включени представители на Общинския съвет, само в община Благоевград няма включени представители. Ние сме сред хората. Ние чуваме какво казват. Ние чуваме проблемите на хората и притесненията. Накрая какво се получава? Кмета много дава невярна информация, подвежда гражданите, като казва, че ние сме решили. Не, ние само можем да направим предложение. Щаба, кризисният щаб може да реши. Всъщност, с действията си кмета само нагнетява на ново напрежение и искам да попитам какъв е този кризисен щаб, който очаквахме да се събере днес в петък. Очаквахме да покани някой представител от нашия консултативен съвет. Ние ще правиме събрание на щаба чак в сряда. Това е една седмица. Какъв кризисен щаб е това? А какви са мотивите ви да предложите така една по-крайна мярка, доктор Инко? Мотивите са това, че се влошава епидемичната обстановка. Цяло лято Благоевград е на първо място по установени заразоносители. И ние в момента пак сме на първо място, виждаме какъв е натиска върху системата. Сега, дали ще се реши да има тотално затваряне или ще се реши да има по-диференцирани мерки, това е въпрос от компетенциите на щаба. Ние в крайна сметка искаме да сме в полза на гражданите, каквото можем да направим. Колегите имат много интересни инициативи, обсъждали сме, мислили сме.
каквото да направим в полза на гражданите, все е добре. Тук до мен е и доктор Светозар Балабанов, общински съветник. Също вие също бяхте в комисията, доктор Балабанов. Подкрепяте ли така едно 3-седмично затваряне на града? Мненията на... Естествено, че има колеги, нали, които не подкрепят това предложение, което е нормално. Ние сме доста разнопосочен общински съвет, но когато нещата, дето се казва, нали, опрът до кокъл, може би и това е най-вярното. За периода не знам дали е най-правилно, дали да е 2, 3 или 4 седмици, но този съвет беше създаден за това, да може да имаме представител в щаба, да може заедно да мислиме, заедно да вземем решения, а не както беше до сега, нали, всичко да се взима на еднолично и на собствена глава. Нека да попитаме и господин Кирил Илиев, също общински съветник и член на групата. Вашата позиция каква е? Трябва ли да има 3-седмично затваряне на града, господин? Нашата позиция, като член на партия ГЕРБ, ние спазваме централната директива, където, нали, знаете, че се противопоставят на, и се противопоставяме на такъв локдаун, за да няма икономически последици, въпреки че трябва да изведем акцента за здравето на хората на първо място. Ние също сме и за това да има последователни мерки и да има адекватна реакция. Аз много съжалявам, че кмета изведе точно локдауна като предложение на нашия така съвет, консултативен съвет. Ние всъщност предложихме и много други добри мерки, които може би са вече закъсняли да се прилагат. Както изваждането на кръвна плазма, нали, създаването на център за изваждане на кръвна плазма. Колеги от други политически формации осигуриха финансиране за това нещо. Отделно това, което нали, извадихме като акцент, е създаването на триажен кабинет, с който да селектираме трафика на болни, да може да отговориме по-адекватно на реакциите. Отделно това, което извадихме като акцент от заседанието на консултативния съвет, е свързано с това да насърчиме доброволчеството в нашия град, защото имаме нужда от хора, които да помагат, включително и с разнасянето на кислородни бутилки. Сега знаете, че правителството отпуска огромно количество хранителни продукти. Те трябва да бъдат доставени. И това са неща, които ние трябва да ги понесеме като нужди, да събереме хора, да отговориме адекватно на това. И наистина, чрез вашия ефир призовавам благоевградчани, всеки, който може. Сега ние ще открием и специално Facebook страница, в която да привлечем доброволци, всеки, който може да отдели от времето си, от възможностите си, да участва активно с преодоляването на проблемите, които COVID-кризата предизвиква в нашата община. Всъщност, наистина много така различни мнения крайни предизвика предложението на консултативния съвет в Благоевград още след първото заседание. Вчера и кметът на града Румен Томов даде един брифинг пред медиите, в който заяви, че той е твърдо против едно такова затваряне. Нека видим какво каза кметът, какво казаха в сдружението на ресторантьорите в града, също и мненията на някои от хората тук. Ако ние предприемем тази мярка, стотици хора ще останат без препитание, стотици хора ще останат без бизнес. Сега, ако направим и това, аз смело мога да твърда, моето лично мнение пак казвам, че ние ще унищожиме голяма част от дребния и средния бизнес в община Благоевград. Това, което примерно искат да направят, да се затворят заведенията и останалата част от сектора в целия град, според мен може да стане тогава и само тогава, ако има ограничения да не се влиза, да не се излиза в града. Само нашия град ще затворят от цяла България. Бре! Откъде на къде? О, не, не, в никакъв случай. Града ще замре, живота ще замре в града. Много добро решение, защото иначе по никакъв начин няма да могат да се спрат хората. Чухме наистина различни са позициите на хората в Благоевград. Част от тях са за, други са против затваряне и по-сериозни мерки в града. Нека завършим с още един общински съветник, който е тук. Това е Мария Гошева. Тя е медицинска сестра. Добро утро и на вас, госпожо Гошева. Добро утро на всички зрители на вашата телевизия. Основният мотив, с който аз подходих, за да взема това решение, е състоянието на здравната система в Благоевград. В Благоевград се създава един феномен, който може би се наблюдава и в други градове, но поради голямия дълго време, голям
голямото количество заразени хора. В момента в Благоевград има изключително много голям брой болни хора. Болни хора, които просто не се изследват, които не се регистрират, а си боледуват. Искам да ви кажа, че в нашия град едната болница е изключително и само COVID болница и е запълнена с над 80% от леглата си. В останалите две болници, всички отделения, които са определени за COVID отделения, са на над 85-90% запълване. Хората, които работят непрекъснато, излизат от строя, боледувайки от COVID, и може би РЗИ трябва да наблюдава и персонала, който излиза, не само свободните легла, които, какво се случва в здравната система. Нашата система има нужда, има спешна нужда от една пауза, от едно забавяне на нарастването на този брой. Хората, които боледуват, моите колеги, трябва да оздравеят, трябва отново да се върнат в системата, за да може тя да заработи по начина, по който да бъде полезна за хората. По-строги мерки са необходими според вас? Абсолютно, абсолютно. Аз съм просто убедена, за съжаление. За съжаление, в момента в ситуацията, в която се намираме, това е нашето решение. По-строги мерки. Мисля, че съм категорична, че трябва да има. И за това призовавам от вашия форум, призовавам хората, призовавам нашия кризисен щаб да вземат, макар и тежки, но отговорни решения към живота и здравето на гражданите от Благоевград. Моля ви да опазим живота на благоевградчани. След това те сами ще си създадат и ще си възстановят бизнес. Това е моята молба. Благодаря ви много, госпожо Гошева, за тази позиция. Както разбрахме, Общинския кризисен щаб в Благоевград отмени днешното си заседание. То ще се проведе следващата сряда и тогава ще стане ясно дали в града ще има по-тежки и сериозни мерки, каквото е предложението за 3-седмично частично затваряне на града. Благодаря ти, Тони. Докато продължават тези дебати, да се въвеждат ли по-строги мерки или не, хора умират буквално на стълбите пред болници. Защо? За това ще говорим след кратко прекъсване. Здравейте отново, уважаеми зрители. Казах ви вече, ще говорим отново за пробойните в здравната ни система, проблеми, които сега още повече излязоха на дневен ред, които коментирахме в нашето студио с министъра на здравеопазването, а вчера на брифинга той отново повтори и призна, че проблем наистина има. Особено след случаите от Пловдив, където, знаете, двама мъже починаха, докато чака да бъдат приети в COVID-отделение на болницата в Пловдив. Та за правата на пациентите и какво се случва в тази ситуация. Ще говорим сега с Пенка Георгиева, председател на пациентски организации Заедно с теб, и Иван Димитров, председател на Български пациентски форум. Здравейте. Добро утро. Здравейте. Да започнем с този въпрос, който мнозина си задават, след като видяха случилото се в Пловдив. Защо хора умират пред болниците, на стълбите? Защо се случва това сега? За мен е това ужасяващо и това е най-малкото, което мога да кажа. Ние в случая, обществото, имаме късмета в кавички да видим какво се случва за това, че близките са направили тези клипчета. Факт е, че много хора изнемогват, много хора умират заради липса на грижа. Системата не се справя. Лекарите по места и сестрите, бих казала, че правят чудеса и ние трябва да сме благодарни, защото те също изнемогват. Но, за съжаление, системата не се справя. Защо? Нали лятото беше времето, в което се подготвяхме за това? Вижте, нека да си кажем истината. Нещата не са от вчера. Проблема с това, което ни се случва на всички нас, за съжаление, идва още от 20 години насам. Това в момента е върха. Тоталната държавност, абдикирала от здравеопазването, е върха на целия сладолет. Истината е, че хората умират в къщите си и не стигат въобще до болници. Пак, както каза и колежката, това, че някой е заснел, е един много малък процент.
Истината е, че държавата ни абсолютно като цяло е абдикирала от всичко, което ние сме казали. Като общество, като народ, като специалисти. Още при първата вълна искахме среща с предишния министър, ръководството, с щабове. Сега отново го искахме с новия министър. Да кажем какви са проблемите на хората с хронични заболявания и какво следва при едно подобно идване на втора вълна. Абсолютно никакъв резултат. Добре, от същия. Добре, какво може да се направи сега? Проба, грешка ли е плана? Има ли план? Какво трябва да се направи? Няма план. За съжаление, в нашата държава в момента има само хаос. И най-големият проблем според мен е, че държавността, нали, това, че вече е абдикирала, опитва се да вмени на нас, гражданите, че ние сме виновни за този хаос. Лъжи, които се изричат през вашите студия, през всички медии, на министъра, как видиш ли всичко било наред държавата. Не, той не казва това. Напротив, казва, че има проблем, но не е въпросът сега и момента за реформи. Напротив, аз мога леко бързо да кажа. Няма липса на лекарства, има свободни легла. Това са абсолютно тотални лъжи. Първо, всички знаем, че има липса на лекарства. На мен ли се е налагало да обикаля? На нея се е налагало. На много пациенти се е налагало елементарни лекарства. Аз съм кардиологичен пациент, на мен ми се налага да си търся животоспасяващите ми лекарства няколко пъти в София, в няколко аптеки през определено време. Това за леглата абсолютна лъжа. Ето ги, видяхме ги двамата човека, които си отидоха. А знаете ли колко много? От първо лице мога да разкажа за моята майка, която си отиде по същия начин. Защото нямаше къде да настанат, защото никой не ги гледа, защото в България има само COVID и нищо друго. Леглата, но вие казахте, няма и лекари, няма медицински сестри. Защо? Къде са? Защо не се върнаха? Аз лично съм изненадана от това, че се случва в университетска болница в голям град. Ако това се случваше в Свищов, където няма лекари и сестри, където един физиотерапевт гледа пациентите в COVID-отделението преди да отидат доброволци, депутати, лекари, някак си пак бих намерила някакво обяснение. За съжаление, във вчерашния случай бих добавила и едно бебе от университетската болница, което е докарано в спешно състояние от малък град близо до Пловдив и е държано цял ден на 55 дни с COVID, без лекар, без лечение. Майката заключена с бебето, блъска по вратите, вика за помощ, бебето с температура, няма лекар, който да влезе. Чак вечерта, благодарение на нейна приятелка, с която поддържат връзка по телефона, влиза лекар и му включват системи. Това е ужасяващо, което казвате в момента. Ужасяващо в университетска болница. В момент, от снощи късна информацията е, че на системи. Какво се е случило след това? Защо тази му такова сутрин забавяне? Дадено ли обяснение? Няма за цял ден, за 10 часа, е влязла една санитарка, която е казала, че ще сложат на бебето абукат по някое време. Всички обяснения, които чухме вчера, са чисто организационни. Организационен ли е проблема? Ами, така е, за съжаление. По простата причина, че още през първата вълна екипите, лекарите, сестри, медицински персонал, всичко беше изоставено от държавата ни. Каквото и да си говорим, това е последствие на това, че нямаха осигурени безопасни средства, нямаха маски, нямаха облекла и така нататък. Защото пандемията изненада всички, казват. Да, така. Изненадаха ние март месец, април месец. От тогава цяла Европа започна да се подготвя за втората вълна. Направиха се нови болници. Няма да говорим, че се изградиха нови болници в Европа. Направиха се всички това, което и ние казваме. Напред в България да има 5, 6, 7 болници, които да бъдат COVID болници. Нека там да има само обезпечени персонал, добре платен, добър квалифициран персонал, плюс техника. И да има зелени болници, които да може да ходят абсолютно всички хора. Истината е, че нас винаги ни изненадва нещо. Сега се върви към такъв вариант с определени. Това трябваше да се случи май месец, ние да имаме готовност, т.е. да има създадена такава болница, както и такава за COVID пациенти, така и зелена за хронично болните пациенти, защото хората умират и от други болести, освен от COVID. Това министерство се обърна на министерство на COVID-а и с това не се справя. Ние ще продължим нашия разговор.
разговор с вас, но ви предлагам сега да включим, понеже така или иначе акцент в разговора ни е Пловдив и случилото се в Пловдив. Включваме сега по Viber доктор Сийка Димчева, главен секретар на РЗИ и Пловдив. Добро утро, доктор Димчева. Вие може би чухте до момента разговора в каква посока се движи. Каква е ситуацията в Пловдив и чисто организационен ли е проблема според вас да се стига до такива смъртни случаи? За пореден такъв разбираме вчера непрегледано дете. Радваме, ако нещата там поне са добре сега. Добро утро. Ви чуват много добре, но мога да отговоря. В Пловдив от самото начало бяха организирани лечебните заведения с най-добър капацитет, държавни и частни болници. В момента ми над всяка лека за лечение на пациенти в Пловдив. Както те казват, ще помоля колегите обаче да ви наберат на телефон или да се опитат поне отново да възстановят тази връзка, защото ние също не ви чуваме добре. От това няма никакъв смисъл. Нашите зрители не могат да разберат какво се опитате да ни кажете. Ние през това време ще продължим разговора тук. Това обаче, което чухме в началото, че са били създадени условия. Сега, проблема на безумните заповеди, които се спуснаха към всички болници последния месец, направиха така, че наистина болниците станат, почти всички болници са COVID болници вече. В смисъл такъв 50% от заетостта по легла и така нататък, това е само болници, големите болници само са за COVID. Всички останали пациенти не съществуват. Истината е, че вече сме вкарали COVID в болниците. Сега те първо ще изграждаме или ще мислим да изграждаме COVID болници. Всичко това обаче вече е прекалено късно. Ние започваме да растеме като заболеваемост. Държавата се опитва в същото време, не държава, защото ние сме държава, държавността се опитва да ни обясни, че те правят всичко възможно, всъщност нищо не правят и наистина, пак казвам, няма ли парадокси, извинявайте, в тази ситуация? Хем всички болници, всички са насочени към COVID и в същия случай... Ма не само аз бих добавила и това, което сигнализираха до нашите организации спешните медици. Не може спешни медици да се обаждат на пациентски организации и да плачат. Лекари, които спасяват животи, да плачат пред нас с молба да направиме нещо, за да се приемат пациентите в болниците. Какво се случва в момента? Те получават информация по мейл, къде има свободни легла един път на деня. Обикаля линейката, говорим за София, от болница в болница, тук има легло, тук няма... Ние показахме да напомня нашите зрители един такъв случай. Да, с точно така. И не приемане това са време. Много такива пациенти, които обикалят линейката през с часове. Линейката е заета през това време. Някой друг изнемогва в къщи и ще умре. Поискахме от министъра на здравеопазването създаването на национална информационна система, която и в случая и за Пловдив, да могат в реално време на базата на данни от Националната здравноосигурителна каса, в смисъл чекиран и отчекиран пациент, във всяка една минута да се знае къде има свободно защо легло. Защо няма такава система още? По някакви причини няма. Защо няма? Някой не е съгласен с това нещо. Те затвориха на някой и нещо му пречи. Център, само да, всичко... проба грешка. Аз бих казала... Защо този министър, той не може да определи 2 часа, в които възрастните хора да ходят в хранителните магазини. Той не може да се справи с това. Камо ли да се справи с нещо по-голямо? И по-сериозно. Не е само този министър. Истината е, че здравеопазването вече не взимат решение медиците. Взима политиката власт. И това е проблема, основният ни проблем в здравеопазването. Че никой не слуша лекарите, експерти, които казват как трябва да се случат нещата. Ние след малко ще говорим с депутати от опозицията и управляващите. Това ли им казвате? Политиката ние, в момента ние, е повече. Точно така. Ние даже сме искахме среща и с здравна комисия, с парламента, с Министерски съвет с Бойко Борисов, с здравни министър. Точно за това. Добре. Тази гледна точка на пациента от другата страна. Защото ние наистина умираме в къщите си и не стигаме до болница. Нека да имаме минутка и с доктор Димчева. Припомням, доктор Сийка Димчева, главен секретар на РЗИ и Пловдив. Включваме сега по телефона, надявам се, с доста по-добър звук, за да можем да разберем доктор Димчева каква организация има в Пловдив и защо се стига до случаи, които коментираме в нашото студио. Добро утро отново. Това, което одеве се опитах да кажа и сега ще повторя, че в Пловдив още от началото на март тече организация, в която са включени абсолютно всички лечебни заведения на територията на областта, независимо от собствеността.
В Пловдив много активно и първо се включиха и частните лечебни заведения за болнична помощ. Към момента са разкрити над 1000 легла само за COVID пациенти, точно защото не биват да бъдат лишавани и другите пациенти. Тогава защо се случва така? Тогава защо се случва така? Има ли персонал за тези болнични? Има ли персонал? Тук има въпрос от студиото, също важен. Да, значи персонал е осигурен. Все пак нека да не забравяме, че УМБАЛ Свети Георги е най-голямото лечебно заведение в България и аз не мога да приема, че при редуцирания планов прием и планова оперативна дейност лечебното заведение е в невъзможност да осигури персонал, както от лекари, така и от медицински сестри. Това, което казах и вчера, тъй като в момента още тече проверката, тя не е приключила от наша страна, считам, че наистина е било недопустимо тези пациенти да бъдат транспортирани от едната база до другата база на лечебното заведение, без придружаващо медицинско лице, още повече се единият от пациентите, видимо е кислородозависим. Добре, тогава можете ли кратко да ни отговорите на въпроса, кой е виновен? Ще има ли виновен? Аз не мога да кажа кой е виновен преди да приключи проверката. Още повече вина може да определи само българския съд като такава. Но това, което ние констатираме при проверката, ще бъде оповестено. Искам да кажа, че освен прокуратурата вчера в хода на нашата проверка се установи, че проверка е започнала и от изпълнителна агенция медицински одит. Добре, ще проследим тези проверки, доктор Димчева, защото те са важни. Тук се касае наистина до човешки животи и голяма трагедия на хората, които загубиха своите близки, така че ние няма да забравим тези случаи. А и вие като пациентски организации, особено бдителни в тази ситуация, нали така? Последно изречение от вас. Вижте, уморен е вече персонала. Уморен е, обезверен е. Ние не можем да се справим, ако лекарите и не са обезпечени всякак си. Истината е, че бяха изоставени. Нека държавата да влезе в обязанностите, нека да помогне на тия лекари, за да могат да ни лекуват адекватно. Защото може да създаваме каквито си искаме болнични заведения, в тях обаче няма персонал, има ни кревати. Нищо повече. Стигнали се до ситуацията, в която лекарите да избират кой да лекуват и кой не. Това, което се притеснявахме. И се обаждат до пациентските ни организации и плачат. Аз бих искала да използвам ефира и да благодаря на всички лекари, на всички сестри, на всички медицински, на целия медицински персонал, които наистина самоотвержено се грижат и които са в COVID-отделенията и които се грижат за пациенти с COVID. Много са ви благодарните пациенти. Кураж и смело заедно ще се справим. Благодаря ви. И аз се присъединявам към това и благодарим наистина всички медици в тази ситуация. Надявам се, че пък и ние като общество подхождаме максимално отговорно, за да се справим всички заедно. Толкова по тази тема за сега. Отваряме отново в минутите след 8. Сега за нещо, което мнозина от вас очаква с нетърпение. Малко ще разведрим атмосферата в студиото с Черния петък. Останете с нас. И така казах ви, за Черния петък ще си говорим сега. Една традиция, която все повече има почва и в нашата страна, та даже се разрасна и на Черна седмица и прочие намаления. За това ще говорим сега с Богомил Николов, председател на Асоциация Активни потребители. Здравейте! Добро утро! Както казах, наистина една по-дълга кампания. Наблюдаваме и тази година. Та какво виждаме в нея? Има ли неща, за които трябва да бъдем особено внимателни, като гледаме такива големи процентни намаления? Ами да, тази година особеното е, че сме в пандемия и естествено търговията винаги реагира на заобикалящия свят. Много зачестиха твърдения за стоки и най-вече храни, хранителни добавки, които лекуват или предпазват от вируси, бактерии и други микроорганизми. Това е основен проблем, защото в тази ненормална ситуация хората общо взето си казват: по-добре да го купя това нещо, да го пробвам, то поне не вреди, нали? Тъй като не е нещо отровно. Да. Но всъщност пълнят джобовете на такива търговци, които подвеждат с прекалени претенции и заблуждаващи твърдения. Така че ние казваме на хората: бъдете изключително внимателни и подозрителни към всякакви такива твърдения за лечебно свойство или за предпазване от
опасностите, които ни дебнат. Така или иначе, този черен петък и тези намаления се случват в ситуация на COVID-пандемия и когато всичко почти в ежедневието ни мина онлайн. Наистина ли сега са повечето оферти в онлайн и каква е средата в този момент там? Ами, вижте, вие днеска може да отидете с някоя камера в някой мол, най-вероятно ще видите препълнени молове, така че според мен някои хора ще предпочитат традиционния начин. Това, което е важно да знаем, че при пазаруването онлайн и от разстояние имаме право на връщане в 14-дневен срок на стоката. В традиционния магазин не е така. Ако търговец има политика да приема връщане, тогава окей, добре за нас. Но той не е длъжен по закон. Докато при онлайн търговията това е законово задължение. Много хора бъркат и постоянно ни се обаждат с претенцията, че искат да върнат дадена стока, която е купена от физическия магазин. Така че, може би, това предимство на онлайн търговията може да се отрази положително, освен пандемията. Задължително ли е, независимо дали в онлайн търговията или на място в магазина, да виждаме каква е и старата цена и след това процентното намаление и реалната, на която купуваме? Да, така е. Има три начина за оповестяване на намалението, но това, което е по-важно за нас да знаем, е, че старата цена трябва да бъде прилагана един месец преди да бъде намален. Това, разбира се, масово не се спазва. Всяка година след черния петък, в следващия месец, броим глобите, които са наложени. По-важното за нас като лична стратегия е, за да не попадаме в такива капани, да не пазаруваме намаления, а да сравняваме цените, самите цени. И когато аз знам какво искам, аз съм си набелязал, да кажем, даден модел, телефон или нещо, и съм следил цените в последните 2-3 седмици, трудно някой търговец може да ме излъжи. Обратното, ако днес отида да пазарувам просто защото е черен петък и гледам най-големите намаления да си купа нещо, не от което имам нужда, а просто защото е много намалено, рискувам да попадна точно на такава практика. На стока, която е била изкуствено увеличена, да кажем, 2-3 дни преди това, за да може да бъде намалена в деня на черния петък. Кои са повечето като потребители? Тези, които сега импулсивно, както казвате, ще пазаруват или онези, които са си следили нещата по-дълъг период от време? За съжаление, във всеки един от нас живеят и двата типа. Понякога правим правилната стратегия, понякога наистина се подвеждаме. А купуваме излишни неща само за да купим нещо или наистина това, което ни трябва? Абсолютно. Много често хората правят точно това. Купуват нещо, което след като преспят и като мине 1-2 дни, съжаляват, че са го купили. И на финала на нашия разговор за триковете на търговците ни, кажете, онзи, който най-много печели в този един момент, голямото намаление, големия процент на витрината ли? За да ни привлекат нас, за да влезем вътре. Вижте, аз си спомням преди 10-на години и повече говорихме винаги за такива предпразнични увеличения на цените. Сега все пак мисля, че тенденцията е положителна. Вече говорим за масово за намаления и за това дали те са верни или не. Така че това е хубав знак. Но все пак най-много зависи от нас и ние трябва да го знаем това нещо. Не може да разчитаме, че на всеки магазин ще има по един инспектор, който да седи и да преглежда табелките. Много важно уточнение. Благодаря ви за това. А сега новините в 8 ще ви кажа, защото веднага пък след това ще започнем и с анализите в нашото студио от чисто политическа гледна точка, така че останете с нас. Започваме с политическия разговор в нашето студио. Наистина не са малко нещата, които трябва да коментираме в следващите минути. Депутатите се съобразиха с ветото на президента Румен Радев върху промените в закона за транспорта. Знаете, държавния глава не беше съгласен с текстовете, които можеха да криминализират така нареченото споделено пътуване. И за това, разбира се, и по темата за вечния длъжник и за здравеопазване ще стане дума в следващите минути с депутатите Красимир Ципов, заместник-председател
на парламентарната група на ГЕРБ. Здравейте, добро утро. Добро утро. И Иван Иванов, депутат от парламентарната група на БСП за България. Добро утро. Добро утро. Да започнем именно с това президентско вето, защото то, често казано, не се случва много често да се съобразите с волята на президента и не е наложено от него вето. Та, защо сега дадохте ход назад по този закон в транспорта? Нашите партньори от парламентарната група на Обединени патриоти имаха резерви още при приемането на тези текстове, така че вчера при гласуването на ветото в пленарната зала не беше изненада за нас тяхната позиция. В крайна сметка приемането на ветото е факт и трябва да се положат усилия, най-вече в посока да стане ясно разграничението на това какво е нерегламентиран обществен превоз на пътници от една страна, защото в действащото законодателство няма дефиниция какво е споделено пътуване. Този термин е наложен от практиката. Нашата позиция е ясна. Ние не смятаме, че криминализирането на нерегламентирания обществен превоз на пътниците може да засегне така нареченото споделено пътуване, но в крайна сметка трябва да бъдат положени усилия да се прецизират текстовете, които предвиждат. Да, за да няма възможност предвиждат... за тълкуване в крайна сметка в една или в друга посока. За За мен лично смятам, че проблема е по-скоро в дефинициите в Закон за автомобилните превози, а не в предложения текст на наказателния кодекс. Вчера в дискусията чухме различни позиции за изключително високи наказания, например. Да, трябва да се обърне... Да, нека да поговорим за това. Много ли са наказанията реципрочни или са нарушения и наказания? Само да довърша едно изречение. Нека да обърнем внимание, че следващия текст в наказателния кодекс криминализира незаконния добив на дървесен материал и там наказанията не са по-различни, както и формите на изпълнителното деяние. Въпросът за степента на обществена опасност на едно такова деяние, сравнено с това деяние, за което говорих преди малко, е въпрос на анализ. Господин Иванов. Като цяло БСП счита, че нерегламентираните обществени превози създават сериозен проблем в сектора и най-вече оцеляването на този сектор, който пострада от COVID-кризата. Друг е въпросът, че ГЕРБ предприеха възможно най-лошия подход за решаване на този проблем. На първо место те не оцениха липсата на ефективност на работа на институциите, именно които трябва да се занимават с тази проблематика. Изнесените примери тогава и в зала за ефективността на контрола в този сектор са изключително лоши. Тоест хиляди проверки, едва десетки заловени и наказани с административни наказания. Но има нерегламентиран превоз, нали? В това всички сме съгласни. Точно така. Господин Ципов много добре, много добре каза, че липсата на законови дефиниции довежда до неясноти в прилагането на закона. Но начина по който се направи това предложение, именно на крак, написано, без да мине през ресорната комисия, нарушавайки основни принципи в наказателното право, несъразмерните наказания, са неща, които ние ги предупредихме още на първо четене, че се случат, а и на второ четене. Изобщо тази практика, която те наложиха в пленарна зала, важни законодателни промени да се приемат между първо и второ четене, внесени от отделни народни представители, без да минат необходимото обществено обсъждане. Вие какво предлагате? До изкривяване. Предлагаме този проблем да бъде подложен на една широка обществена дискусия в най-кратки срокове. Да мине дискусия за какво? За дефиниране на изобщо на понятието обществен превоз, което е според нас още си не е ясно. Вчера от трибуната беше казано от колеги това нещо. Дефиницията споделено пътуване и най-вече да се прецизира кое да бъде административно, да носи административна наказателна отговорност, кое е нарушение и кое е наказателна отговорност. Ако до някъде мога да се съглася, че споделеното пътуване като дефиниция не съществува, то просто живота понякога изпреварва законодателните инициативи. Сега, как не знаем какво сега, обществен превоз и... принципи да, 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 за промени в наказателното право и изобщо в
всички наказания, които се налагат. Знаете, че в Конституцията е записано, че наказанието трябва да съответства на степента на обществена опасност. Те не можаха колегите това да направят. Това не мина през правна комисия. В зала дискутирахме много жесточено на тази тема. Обединени патриоти не се съделиха. Напротив, това са основните пороци, господин Ципов. България, доколкото дадах примера с незаконната сеч, там смятам, че степента на обществена опасност не е по-голяма от тази, от това да возиш без съответното разрешение и лиценз пътници. Дефиницията и дефинирането на наказанието. В самото начало смятам, че трябва да бъдат положени усилия за това, ако не може да се направи дефиниция за това, що е то споделено пътуване, поне в дефиницията за обществен превоз на пътници съвсем ясно да се посочи, че това се извършва включително единствено и само от юридическо лице, за което, сега, за което зала, е издадено разрешение. Разрешение и това деяние се извършва в нарушение на тези законови изисквания. В крайна сметка трябва да се съобразим с ситуацията и да положим усилия, разбира се, да регламентираме този проблем. Карвате ли в сивия сектор споделеното пътуване? Много хора реагираха по този начин, защото е изключително популярно. Нека слава си кажа. Слава Богу, това нещо не се случи вчера. Не знам какво се случва между внасянето на закона от днескашна дата и ГЕР позряха за грешката, която те са направили, да се признаят публично. Въпросът е, че трябваше да има вето на президента, да се каже всичките тези пороци, които те правят, за да стигне до тази катастрофа в техния законодателен начин на работа, който е изключително вреден по отношение, както казах, на внасянето на важни промени между първо и второ четене в преходно и заключителна разпоредба на различни закони, без да знаят гражданите за какво е реч. Самите ГЕРБ осъзнават, че това се е отговорете, за да преминем към другите теми. Специално този текст в наказателния кодекс е предмет и на един отделен законопроект, който внесаха мои колеги в началото на тази година. Самото предложение тогава не беше достатъчно добре издържано. Смятам, че колегите от Комисията по транспорт, информационни технологии и съобщенията положиха усилия и в диалог с асоциациите на превозваческите фирми внесаха това предложение. Разбира се, в крайна сметка кризата в сектора направихме една глупост, която... Господин Иванов, в крайна сметка сме изправени пред тази ситуация и аз смятам, че лобистки интереси не може да говорим тук, че има. В крайна сметка трябва да се пристъпи към определени действия и не само да се засили контрола по линия на Министерство на транспорта и органите на автомобилната инспекция. Аз съм категоричен, че трябва да има и наказателна репресия, доколкото се застрашава човешки животи, животите и на водачите на такива моторни превозни средства, които управляват микробуси и малки автобуси без съответните разрешения, без съответните включителни свидетелства за управление на моторните превозни средства. Ще видим окончателните текстове, такива каквито ги приемате след това. Всичко това нещо и се вършат подобни неразбори, които завършат по този начин. Не мога да приема отново такава позиция. Много е лесно отстрани да се говори, без да се предложи нещо конкретно. Очакваме предложенията и от двете страни го казвам. Сега, нека да преминем към нещо друго, обаче, което е също много важно и което не веднъж сме коментирали в това студио. Темата за 10-годишната абсолютна давност за задълженията на физически лица. Наказват ли се лоялните и защитават ли се длъжниците, онези хора, които не са си направили сметката? България остана една от малкото държави членки на Европейския съюз, която няма някакъв регламент по отношение на това как фигурата на вечния длъжник да не продължава да съществува. Тук въпросът за някакъв регламент ли или за достатъчно добър регламент и справедлив, колкото и да е. Подходите са два. Абсолютно. Подходите са два. Единият подход е този, който ще предложим на вниманието днес на Народното събрание, именно тези промени в закона за задълженията и договорите, с които се въвежда, ако мога да се изразя, една специална давност. Има обща давност от 5 години по закон за задълженията
договорите и договорите. И в конкретния случай се предлага съвсем ясно да се посочат тогава, когато не могат да бъдат събрани тези парични задължения срещу физически лица, да бъдат предприети действия от тези длъжници, които са били, разбира се, добросъвестни. В случая по-големия проблем е да се намери баланс между интереса на длъжника, това да не продължи да бъде дълги години такъв длъжник, и интереса на кредитора. Смятаме, че сега опитахме да направим нещо. Днес дискусията в залата може ще покаже. Може ли в крайна сметка, господин, да кажем нашето виждане? Смея да твърдя, че тази тема е така, била широко дискутирана от 2013 година сам, когато за първ път беше поставен въпроса за несъстоятелността на физически лица. Да ви припомня, че тогава, за съжаление, поради края на това Народно събрание, може да се приеме подобен закон. ГЕРБ правят втори опит, за да решат проблема с вечните длъжници. Само да припомня, че колегите в зала спряха подобно предложение само преди няколко месеца, когато беше на път да се приеме подобен текст. Аз не съм убеден, че това нещо няма да се случи сега, че няма да катастрофира, за това да не го приеме за свършен факт приемането приключването на фигурата на вечния длъжник. Подкрепяме поне тази първоначална крачка, която сама по себе си решава един проблем, т.е. слага се край на задължението безкрайност, прехвърлянето им по наследство. Но неприемането съответно и на закон за несъстоятелност на физическите лица ще доведе до редица съдебни казуси и противоречива съдебна практика. В тая връзка ние ще продължим тази дискусия най-вече като опозиция, искайки този закон, така подобен закон, да стане факт, защото давайки възможност за ограничаване на сроковете, които един човек дължи пари и непрехвърлянето им на тяхното семейство, дава глътка въздух на тези лица, които са пострадали най-вече от различни предприятия. Въпросът е сега, ще стане ли така, че повече да станат недобросъвестните длъжници, онези, които наистина ефекта на доминото в системата. Икономисти казаха, кредитите ще се увеличат, банките ще сложат нови защитни клаузи. Има неизвестно неразбиране. Има неизвестно. По този начин не бива да разсъждаваме. По този начин, разбира се, това е един подход. Другия подход говори господин Иванов. Да, аз разбирам, но е много важен контекстът, в който задавам този въпрос, защото в крайна сметка продължава да имам доста против. И едно от обвиненията е защо вие, политиците, не се вслушвате в такива становища на експерти. Става дума и за Международния валутен фонд, правните среди, няма да я изрежем. Напротив, с всичките становища, които постъпиха, се запознахме и опитахме да се съобразим, и смятам, че днес в дискусията в пленарната зала ще проличи, че сме съобразили с голяма част от становищата. Допълнихме първоначалното предложение. Изключихме от приложното поле вземанията, които са спорни, да, за които тече съдебен процес. За тях няма да се прилага тази давност. Изключили сме и вземанията на еднолични търговци и съдружници в гражданско дружество. Изключихме и вземанията от непозволено увреждане и неоснователно обогатяване. Така направените предложения удовлетворяват и двете страни. Вижте, и това е една първа стъпка. Смятаме, че и ние смятаме, че има необходимост да бъде прият един такъв специален закон. Очаква се регламенти на европейско ниво, директива през следващата година, така че да положим усилия и да направим всичко необходимо, да уредим окончателно този въпрос. Да, все пак за нас остава неизвестно дали в последния момент, каквато е практиката обикновено при нашите колеги, да не го отхвърлят в зала, защото се е случило същия този текст. Пак казвам, не смятам, че Кирил беше председател на правна комисия и от трибуната отхвърли текста. Няма да не смятам, да се случи, че ще стигне до нещо. Въпросът днес трябва да бъде решен, поне да бъде решена тази първа стъпка. Вървим към финал на нашия разговор и ми е важно да, разбира се, и вие да коментирате ситуацията с здравеопазването, защото е тема изобщо в момента на управлението. Така как се управлява кризата според вас в здравеопазването, в пандемия? Ситуацията е сериозна, прави се необходимото и възможното.
За съжаление, не само ние, но и други държави членки на Европейския съюз, които имат много по-сериозни здравни системи, имат много повече възможности, изпитват сериозни затруднения. Днес също първа точка в дневния ред на пленарната зала ще бъде Закона за здравето, който ще предложи определени промени в връзка на това. Има ли тук съгласие в... Надявам се да има консенсус. Надявам се да има консенсус. Цялостната политика на правителството в преодоляване на кризата. Ние в момента сме в ситуация на пълен хаос. За съжаление, нашите виждания, нашите предложения за централизиране на подхода на управление на тази криза не се разбираеми от управляващите. Прехвърлят се отговорности надолу по областни управители, директори на болници, директори на училища. Няма ясен протокол. Ние заявихме, има един план, направен още през 2006 година за работа в епидемии, който трябваше да бъде приложен. Там има ясно отговорност за министър-председател, министри, заместник-министри, протокол на всяка една ситуация. Това нещо се прави, не става дума за нещо такова. Централизираният подход никъде не е преработил точно при такъв тип кризи. Нека да сме наясно, това говорите едновременно и не се разбира. Това правят и нашите партньори. Не е важно, когато кажете нещо, той да ви отговори, затова му дадох думата все пак. Като казвате, че в хаос, аз питам защо. Той, не е ли в хаос? Хората умират на стълбищата на болници, умират в линейки, някой да ги приеме, днеска със закона за здравето, изобщо ще ги лишат от правото да бъдат лекувани от COVID-19. Това въобще не е верно. Това не е, въобще не е верно. Отпада текста за задължително лечение във всеки един случай. След като бъде преценено здравословното състояние, трябва да се в закона за здравето го пише. Пише го, прочетете го. Прочетете го. Лекар трябва да прецени дали лицето подлежи на задължително лечение или може да отиде във къщи. Прецената много се бави и сега преди малко коментирахме това. Цял ден едно бе вече трябва да се регламентира тази преценка до толкова, доколкото да се вземе бързо и адекватно решение и да не ставаме свидетели на такива случаи. Изпуска ли се контрола? Така ще ви не смятам, че се изпуска контрола. Полагат се всички усилия. Проблема с медицинския персонал, за съжаление, обаче не е само проблем на България. Полагат се достатъчно, усилия да се подготви тази система. И смятам, че с течение на времето ще има все по-добри резултати. Господин Иванов, към вас сега с ваше завършим този разговор, защото след малко ще говорим с директора на болницата в Шумен, който вече ни очаква на пряката ни линия. Вие сте депутат от Шумен, доколкото знам, и сте запознат с тази тема. Как ще се помогне на Шумен, защото се оказва много сериозна ситуацията там? С изключително сериозен ангажимент от страна на държавата, която трябва да се влезе в ролята. Как? Какво? Държавата трябва да даде необходимите средства за поддръжка на тази болница, защото тя е една от болниците в най-лошо състояние, да се осигурят необходимите медикаменти, защото те липсват към днескашна дата. Говоря за лекарство Ремдесивир, кръвна плазма, защото Шумен е от най-засегнатите райони, да се работи централизирано, да се носи отговорност по веригата, а не някакъв местен щаб, който работи неадекватно последните месеци, да създава хаос и паника. Днеска да затварят целият град заведението, утре да ги отварят под натиск отгоре, защото господин Борисов не иска да изглежда зле в очите на ресторантьорите. Държавата да пренасочи медици от други места, защото Шумен е препълнена болница, няма къде да ги слагат, няма с какво да ги лекуват тези хора. Заболеваността е изключително висока. Да, това сега ще чуем последните данни. Това е изобщо на цялата история в държавата. Много ми е важно обаче, господин Ципов, понеже казахте и се чу сега от господин Иванов тук, държавата да си влезе в ролята. Разбираме, че дори в болницата в Шумен в момента е с призив хората да помогнат за набиране на средства за кислород. Разберете, за кислород събираме пари. Смятам, че Министерство на здравеопазването ще вземе незабавно мерки, ще бъде решен този проблем. Добре, това е важно уточнение. Надявам се, че наистина това ще се случи. Благодаря ви за този коментар в нашото студио. И сега наистина много плавно по този начин ще приходим и към тази тема, защото, както вече разбрахте, именно болницата в Шумен е една от най-засегнатите, най-натоварените с пациенти с коронавирус в страната. На пряката ни линия е доктор Димитър Костов, директор на болницата в Шумен. Добро утро, доктор Костов. И така, казах току-що, призовавате хората също да помогнат за набирането на средства за кислород в COVID-сектора. Защо да се стигна до тук? Знаят ли от Министерството на здравеопазването, че имате такъв проблем?
Добро утро на вас и на всички зрители. Сега като че тази тема с кислорода се преекспонира по някакъв неточен начин, както за каквото става въпрос. По принцип, ще кажа цялата история каква беше. Гражданин от Шумен дари една скромна сума средства за подпомагане на дейността на болницата и при разговор с него той каза: доктор Костов, аз желая да инициирам една гражданска инициатива за събиране на средства за подпомагане на болницата. Но тъй като всички такива помощи, които получава болницата, би трябвало да има добър отчет за какво се разходват. И затова аз му предложих: добре, в случай, че се събират такива средства, аз мога да давам отчетност, като публикувам на сайта на болницата фактурите, с които се заплаща кислорода. Тъй като наистина кислорода при нас в момента консумацията му е може би 4 пъти, 5 пъти повече, отколкото в нормална обстановка. Но така ли, че ние до момента сме нямали някакви проблеми с доставките на кислород или пък с задължения към доставчика. Просто това възникна като идея за какво може да бъдат харчени тия средства от тази инициатива на гражданите за събиране на помощта в болницата. Наистина ли най-много пациенти с COVID в страната се лекуват именно в болницата в Шумен? Ами това е факт. Доскоро бяхме наистина с най-много пациенти от всички болници в страната. По последна информация, това, което виждам, вече Пирогов има малко повече пациенти от нас, но това не е... Колко пациенти има в болницата в момента, в какво състояние са те? Снощи около 21 часа в болницата имаше 243 пациента с COVID-19, от които 7 бяха в УАИЛ, от които 6 бяха интубирани. Говоря само за пациенти с COVID. При нас наистина ситуацията е доста натоварена. Като че ли последните дни се наблюдаваме стациониране, т.е. колкото приеми, толкова се изписваме, но ежедневно около 25 пациента биват изписани, съответно приети. Има ли върнати пациенти? На каква база правите отсяването? Защото и сега разбираме, че наистина и се правят законодателни стъпки за това лекарите да преценяват кой да влиза в болница и кой не. Доста повече. По принцип е така. Ние наистина се стремим, всички пациенти, нуждаещи се от болнични решения, да бъдат приети. Затова и така се получи с такова натоварване на нашата болница. И имаше дни, когато наистина в спешно отделение чакаха около 20-30 пациента и се налагаше да правим спешно да реорганизираме структурата в болница, може да ги приемем тия пациенти. Но естествено, че има и пациенти, които може би от страх или пък с по-леки симптоми също търсят помощ в болницата. Съответно, те биват преглеждани, бива предписано домашно лечение, биват връщани. Но пак казвам, това са пациенти, които наистина са с по-леки симптоми и могат да бъдат на домашно лечение. Ще се стигне ли и търсят ли се варианти и за други сгради или за други отделения, за да може наистина да се разшири капацитета или головата база за COVID пациенти? Да, такива стъпки са предприети, тъй като преди години в Шумен имаше белодробна болница, която след това беше закрита. Но базата в момента се използва както от нас един етаж, така и от филиала на Медицинския университет във Варна. В момента се правят стъпки да бъде реновирана тая сграда, по-скоро да бъде профилактирана кислородната инсталация в сградата и евентуално да бъдат разкрити още 40 легла. Но за това би било нужно не само да бъде изградена тази инсталация кислородната, а също така да бъде сформиран екип, който да обслужва тези пациенти, което в момента представлява трудност. Ето за това ми се иска и сега да поговорим. Има ли недостиг на лекари и медицински персонал в Шуменската болница и какъв е той? Значи недостиг на лекари възниква поради това, че пациенти са много. И в момента се справяме с наличния персонал, въпреки че наистина колегите вече са изтощени, изморени, част от тях се разболяват или пък излизат под карантина и това натоварва още повече работещите. Тоест, необходими са още лекари и медицински сестри, тъй като да подпомогнат дейността на сега работещите в ковид отделенията. За което просто искам да кажа и благодарност на целия колектив на болница, тъй като всички се отдайно изпълняват своя дълг и работят в ковид секторите. Там работят специалисти от всякакви специалности, ушинос, гърло, акушер, гинеколози, хирурзи, физиотерапевти, да не изборявам всички лекари и сестри, които работят в тези ковид сектори. На финала на нашия разговор, доктор Костов, това ли е червената лампа, червената линия, при която вече по-лошо не може да стане и трябва ли да се върви към различни, дори и по-строги мерки, за да се ограничи тази криза?
При условие, че се увеличават пациентите и продължи тази криза и се задълбочава, естествено, че трябва да бъдат предприети по-строги мерки. Но всичко това говори, че може би наистина трябва да бъдат преосмислени и да бъде преосмислена цялата структура на здравната система. И наистина да бъдат стимулирани тези болници, които са може би като определени, като структура определяща за здравната система. Може би сега е времето, когато се вижда именно кои болници понасят тежестта на цялата тази заболеваемост. Подготвихме ли се достатъчно за тези месеци? Чувахме в дните назад, че наистина есента и зимата ще е тежка, но как се стигна до тук? Ами аз мога да говоря за болницата. Ние цяло лято междувременно изграждахме допълнителен етаж, на който беше разширено инфекциозно отделение. Закупувахме перфузори, оксигенатори, кислородни. Тоест ние се подготвяхме специално в болница и подготвяхме цяло лято за този момент. И затова може би към момента издържаме при този висок брой пациенти в болницата. Какво се случва в страната? Страната може би трябва да бъде подготвена по-скоро като кадрово окомплектоване на тези болници. Това може би пропуснахме да свършим. И да кажем още веднъж, всъщност болница, на която вие сте директор, е единствената в Шумен, която може в момента да поеме не само COVID пациенти, а изобщо някакви пациенти в областта, нали така, в града. Ами малка помощ ни оказа също и комплексен околоучен център, където има 20 легла, но при тях няма възможност за разширяване на тази база, която работи. Тоест 20 легла допълнително има в онкологичния център. Всичко останало, естествено, и при нас няма друга къде бъдат настанени тия пациенти. И последно, доктор Костов, с това, с което започнахме, средства за кислород в COVID сектора. Само от това ли имате нужда в този един момент? Пак казвам, това не че имаме нужда от тия средства. Реално, че всяка помощ за болницата е добре дошла. Пак казвам, това е една гражданска инициатива, която събира средства за болницата. А от какво друго? Има ли нещо друго, от което имате нужда като лекари и като персонал? Най-вече имаме нужда от допълнително персонал. Естествено, че в момента и консумацията на лекарства е висока, така че понякога възникват дневни нужди, които се решават в движение. Но наистина напрежението е голямо и ежедневно възникват някакви проблеми, които бъдат решавани бързо. Благодаря ви много за това включване в Денят започва. Доктор Димитър Костов, директор на болницата в Шумен, където разбрахте, наистина положението продължава да бъде изключително тревожно и тежко. Много са заразените и хората, които се лекуват от COVID в болницата. На този фон двама стажант лекари от Пловдив и един от Варна, както и студенти по медицина 3 и 4 курс, започват да работят в COVID отделението на Карловската болница. Те са се отзовали на поканата на управителя на здравното заведение и кмета на община Карлово, след като преди две седмици завеждаш инфекциозното отделение. Доктор Анета Милушева алармира, че то е обезпечено само с един инфекционист и две сестри не могат да смогнат за обгрижването на всички пациенти, а от областния кризисен щаб поискаха оставката на управителя, доктор Христо Пелев. С повече подробности сега включваме кореспондента ни Станислава Христова. Здравей, кажи, Христозова, извинявам се. Здравей, кажи ни сега каква е ситуацията в болницата и в областта. Здравей, Хриси. Да, точно така. Местната власт обаче се съобрази с решението на медицинския съвет към болницата, за да може към този момент в тази тежка здравна обстановка управителя да остане на своя пост. Тук беше преместено инфекциозното отделение на третия етаж и вече пациентите с коронавирус се лекуват на третия етаж на здравното заведение. Там бе разкрито COVID отделение и леглата дори бяха увеличени от 41 на 47 легла. Тук ще се лекуват само пациенти със средна степен на заболяването. Продължават, разбира се, да се разболяват и лекари в COVID отделението, но с повече подробности сега ще разберем от управителя на болницата, доктор Христо Пелев. И разбира се, най-хубавата новина за Карловската болница, това е, че вече започнаха стажант лекари от Варна. Очаква се в следващите дни в борбата с коронавируса да се включат студенти и още двама лекари от Пловдив. А сега бързо първо да дам думата на 27-годишния Венцислав Панайотов, който е стажант лекар от Варна. Нали така? Здравейте. Здравейте и добро утро. Кажете ми, как се решихте да се включите в борбата с коронавируса и защо точно тук в Карлово? Имам късмета да съм студент по време на пандемия и оцених рискът. Реших да бъда полезен за хората,
да окажа грижа към пациентите, да помогна на колегите, както и това е полезен опит за мен. Кажете ми, как ви се струва работата? Разбрахме, че вече давате трето дежурство. Работата е много динамична. Хареса ми как нашите грижи повлияват на пациентите, бързо се подобрят. В момента голяма част от пациентите са в много добро, стабилно състояние и се очаква в следващите 3 дни вълна от дехоспитализация и списани пациенти. До кога ще останете тук? Не обичам да споделям планове, защото всичко се променя, но намерението ми е няколко месеца да остана тук и да помогна. Сега към доктор Пелев. Кажете ни малко повече с това, което се случва в Карловската болница. Разбрахме, че очаквате в следващите дни да се включат на помощ още студенти и двама лекари. Ще успеете ли да осигурите 24-часово дежурство на пациентите? Добро утро на вас и на вашите зрители. Това, което се случва, е, че се изместиха пациентите от инфекциозно отделение долу, горе, което казахте, и стана с 47 легла, което прави 40% от леглата в болницата. Аз благодаря на Венцислав, който се озова на моята покана. Вчера дойдоха Лилия и Иван, които се включват от утре като лекари-помощници. Екрем също остава като стажант лекар. Разбрахме, че се разболяват лекари. Чакам още три. Това ще се отрази, разбира се, защото те са подготвени, работили са в COVID-отделение в Карит, което ще облекчи много работата поради недостига на медицински персонал от специалисти по здравни грижи. Така че с помощта на тези двамата, които идват Лилия и Иван от областния щаб, аз съм осигурил още 4 човека, двама общината, така че чакам колегите да започнат работа. Другите двама започват от утре. Нормално ли ще функционира COVID-отделението с толкова много медицински лица? Не, отделението ще функционира нормално, що се касае до помощ от сестринските грижи. Въпросът е с лекарския състав. В момента има командировани двама лекари от вътрешно отделение. След това, следващия месец предстои командироване от други отделения. Използваме собствения ресурс, тъй като имаме заболели основни топ лекари. Така ги бих нарекал. Началника на инфекциозно отделение, пулмолога, началника на ОЛИЛ, който в момента му изтича болничния на 23-ти, и още един анестезиолог, който е болен на домашно лечение. Да се надявам да оздравеят бързо и да се върнат, и тогава графика ще се свърши. Но с тяхната помощ на тези млади момчета и момичета, аз искрено им благодаря, защото те владеят и манипулации, грижат се за пациентите. Освен това съм командирал и рехабилитатор, младо момче също, което помага за осигуряване на организацията за дезинфекция. Още един път им благодаря. Добре, нека сега да кажем, че тук е председателят на Общинския съвет и кмета на община Карлово, доктор Емил Кабаеванов. Разбрахме, колеги, че общината ще подкрепи всички разноски, свързани с настаняването на всички тези стажант лекари и студенти, които се очакват да дойдат тук в Карловската болница. Какво означава на практика това? На практика всички разноски, свързани с спането, с транспорта, за когото се налага. И разбира се, каквото друго можем да помогнем на болницата. Факта, че с председатели сме тук заедно с управителя, говори, че работим в една посока. 40% от леглата в Карловската болница в момента са COVID легла. Управителя гарантира, че графика ще бъде осигурен до края на месеца. Казваме до края на месеца, защото обстановката е динамична. Очакваме още доброволци. Ние не правим това, за да се харесаме на някой или да ни похвали какво прави Карловската болница. Не очакваме похвали. Факт е, че здравната система в момента е в шок. Защото кризата ни доведе до тази ситуация и реформите, които очакваме от 15 години в здравната система, се забавиха много. Нека сега, благодарение на COVID, реформите да се ускорят. Очакваме всякаква помощ от Министерството на здравеопазването. Нищо, че сме общинска болница. Заболяванията не са общински и държавни. COVID-19 е такова всички български граждани. Нека болниците да не се делят, когато се помага на държавни, общински и частни. Да помагат на всички болници. А ние, местната власт, общински съвет, кметство и ръководство на болницата, ще вършим работата
на максимални обороти и каквото можем и каквото ни е по силите, ще го правим. Един последен въпрос, тъй като община Карлово по брой на регистрирани случаи е на трето място в областта, доктор Пелев. Това означава, че има тенденция за повишаване на заболелите. Кажете ми, ако има още заболели, има ли готовност болницата за откриване на още легла и ще има ли персонал, който да се... Не, това са последните възможности, защото в противен случай трябва да се използва ресурса на неврологично и вътрешно отделение, а представете си да настанявам болни в детско и в родилно. Те са достатъчно свити неврологично и вътрешно отделение с 32 легла. 22 легла са махнали от вътрешно отделение, 6 от неврологично и 5 физиотерапевтични. Тоест, практически, ако трябва да се разширят COVID леглата, болницата трябва да стане 100% COVID. Това можеше да стане при болниците, които са на ведомствата. Там много, но това са въпроси, които са от прерогатива на централната власт. Ние правим това, което е по нашите възможности на територията на община Карлово. Благодаря на доброволците, на тези, които са тук вече, тези, които ще дойдат. Ние ще се погрижим за тях, защото те са погледнали към Карлово с две очи. Ние ще погледнем също към тях по този начин. Не, ми се иска да завършим и по-оптимистично. За съжаление, колеги, другите доброволци се очакват да се включат от утре, а стажант лекарите в момента са на друг график в болница в Пловдив. Те ще дойдат тук за първо дежурство в неделя, но нека да завършим с Венцислав Панайотов. Кажете ми, оптимист ли сте, че благодарение на вас, младите лекари, които се включвате на много места в страната, ще успее България да се справи с пандемията по-лесно? Младите лекари ще помогнем и ще дадем своя принос в тази борба и мисля, че ще се справим. Добре. Ами колеги, това е за сега от тук. Както виждате, завършваме оптимистично. Очакваме, разбира се, в Карлово още доброволци. Всички, както чухте и от управителя на здравното заведение, от местната власт, са готови да ги посрещнат и, разбира се, да работят съвместно заедно в каузата за борбата с коронавируса. Благодаря ти, Станислава. Надявам се наистина този оптимизъм и да е реалност и нещата да се случат по възможно най-добрия начин от тук нататък поне, защото ако приемем, че до сега не е било така, наистина на това разчитат много пациенти. Коледните пости вече започнаха и преди се водил дебатът за и против постенето, колко вреди или пък помага това. Сега обаче този въпрос е особено важен и заради ситуацията, в която се намираме, а именно пандемията COVID-19. Отслабва ли повече организма по време на пости и сега време ли е за постене, когато има такъв здравен проблем? За това ще говорим в следващите минути. Особено важен разговор за онези от нас, които постим. Тук вече е доктор Велислав Георгиев, диетолог. Здравейте, добро утро. Добро утро. И така, рисковано ли да се спазват стриктни пости в това време? Не е рисковано. Моята практика, моите впечатления са, че има благоприятен ефект. Като цяло? Да, по отношение и на здравето, и на имунитета. Да, но аз поставям този разговор наистина в COVID, за това ви питам. Както знаем, COVID засяга по-тежко и има по-негативни последици хората, които имат съпътстващи заболявания. Съпътстващите заболявания, най-значими като социални, най-изявените като социално значими заболявания, това са сърдечно-съдовите, диабет тип 2, метаболитен синдром. Т.е. това са заболявания, които пряко са свързани с начина, по който ние се храним. Защо е така? Диабет тип 2, например, в България по някакви не много актуални данни, които аз имам, в смисъл, че те са стари, може би, от преди 10 на години и не съм сигурен дали са правени нови изследвания, но така или иначе има над 500 000 болни от диабет тип 2. Диабет тип 2, както знаете, е заболяване, което е пряко свързано с храненето. И това са хора, които са с наднормено тегло и затълстяване. Също ти е проблема при сърдечно-съдовите заболявания, където в висок процент от случаите хората имат артериална хипертония и съответно вследствие на модела на хранене, който имат високи нива на холестерол. Има и други съпътстващи фактори, но аз казвам най-простите неща, които човек може да контролира и по отношение на своите хранителни навици.
и в висока степен да ги предотврати. Така че тия заболявания, ние видяхме, че хората, които са със съпътстващи заболявания, боледуват по-тежко. Така или иначе, като казвате всичко това, означава, че постът даже по-скоро помага, защото да, тя всички тези храни. Със сигурност, да, със сигурност постът помага, защото в съвременното общество моделът на хранене е да се прекалява с храните, които са с висока енергийна плътност и много често се прекалява с консумацията на месо. Така че постът е една традиция, която се е доказала през вековете. Вие ми разказахте една история. Разкажете сега на нашите зрители, да, свързан с постите. Когато България се освобождава от турско робство, продължение на около 2 години е управлявана от руските власти. И тогава се провежда едно преброяване на освободените територии, т.е. на българското население. И установяват, че в България има най-много столетници на човек от населението в цяла Европа. И един руски учен, професор Мечников, който тогава работи в Френския институт Луи Пастьор, се заинтригува от това и започва да изучава какви са хранителните навици. Една от причините счита, че е консумацията на кисело мляко, но той казва, българите са един предимно вегетариански народ, тъй като те спазват стриктно православната традиция, в която постите са над 200 дни. Тоест, ние имаме поста, който е преди Коледа, имаме поста, който е преди Великден, те са двата по 40 дни, имаме Петровия и Богородичния пост, които са по 2 седмици, и като сложиме сряда и петък, всяка седмица, това прави над 200 дни, в които човек трябва да се храни с вегетарианска храна. Да, само да кажем, че едната страна на нещата наистина е това ограничаване в храната и прочее. Другата е духовната. Правя го това уточнение именно заради православната вяра, защото е важно после да върви ръка за ръка с вярата. Да, аз в този аспект не бих искал да го коментирам, защото това е не е точно да, в, да, не е точно в сферата на моята дейност. Нали? Но хайде да поговорим тогава с нещо, което може да коментирате, защото много често пък хората слагат знак за равенство между поста и диетата. Има ли нещо подобно, което можем да направим като сравнение? И ако се върна на първия си въпрос, време ли е за пости, време ли е за диети сега? Вижте сега, една диета трябва да бъде балансирана и да бъде изготвена от специалист. Например, едно небалансирано хранене, независимо дали човек ще яде само месо или ще яде само ябълки, не е полезно. Нали? И аз мисля, че ето сега е време нашето общество и лично всеки един за себе си да се обърне повече към превенциите, към храненето, защото това има преки резултати по отношение на имунитета и по отношение на епидемията, в която сме принудени да живееме. И като казвате това, дайте съвет на нашите зрители. Сега в това време вече напомнящо и за зимата, и по-студените дни, а и COVID вече споменахме на няколко пъти. Как да се храним здравословно? Кое не трябва сега, да изключим от менюто? Да, сега, това, което бих казал, че е в някаква степен интелигентно за хората и в някаква степен професионално за специалистите, е, че хората трябва да знаят, нали, всеки един за себе си, примерно, дали има високи стойности на холестерола, примерно, дали има високи стойности на кръвната захар. И да се обръща в такива случаи към специалист, към лекар, защото няма как някой човек, който не е учил медицина, да му изготви хранителен режим. Ние много често, дори като говорим за хранителен режим, четем в Фейсбук и социални мрежи, но да, това пак е една скоба, която не бива да се случва, просто казвате, с специалист. Окей, когато един човек е в добро здраве и това здраве ние го измерваме, като правиме един биохимичен анализ на метаболитния баланс, изследвайки тия биомаркери, които ни показват дали е в метаболитен баланс или не, т.е. дали е здрав. И когато тези стойности са в референтни граници, окей, тогава един човек, който е здрав, може да чете от интернет или да се обръща към хора, които не са лекари и да експериментира със здравето си. А, не е но добре когато, да се експериментира. Но когато има някакви съпътстващи заболявания или
не е нарушен метаболитния баланс, тогава със сигурност трябва индивидуален подход за всеки един. С особено внимание. Да. Много ви благодаря за този разговор, важни съвети, особено в случаите, в които сега много хора ще решат да прибегнат към диети без да се съветват с специалисти. И още повече, нали, от практиката, която напоследък при мен идват и хора, които вече са преболедували, обостря съществуващите заболявания COVID. Съществуващите хронични заболявания, които ние гермично съпътстващи, те го карат по-тежко и след което пък те се обострят тия заболявания. Очакваме ви отново в нашото студио около празниците, там към края на постите, за да направим една равносметка. Благодаря ви много за този разговор. А сега с един проблем, за който ще ви разкаже Карина Караниотова. Кризисният център Надежда за деца пострадали от насилие затваря врати заради невъзможност за справяне с многото проблеми с управлението му. Затова сигнализират от фондация Пулс, които от година са доставчик на тази социална услуга. От Общината обаче са категорични, че центъра няма да се затваря, просто ще се смени управлението. Вижте повече. В началото на 2020 година с много любов, желание и вяра отворихме кризисен център за деца, пострадали от насилие и трафик. С тези думи от фондация Пулс започват отвореното си писмо, с което информират обществото за липсата на диалог и съвместна работа между институциите. Алармираме, че институциите помежду си не говорим, че институциите помежду си не работим заедно в най-добрия интерес на детето, а това много често, винаги и задължително, означава да питаме детето, да знаем спецификите на неговото функциониране, да знаем какво е преживяло това дете. Според хората от фондацията, течовете, необезопасените места в центъра, мизерните режийни, недостатъчния и нископлатен персонал са само част от проблемите. Най-сериозни всъщност са пропуските в подхода и отношението към пострадалите деца. И когато едно дете има нужда от повече време в кризисен център, не да казваме край, закона казва 6 месеца, а пък в един случай може да се увеличи до 12, а пък в други не може. И тези вратички в закона, които за едни деца може, а за други не може, много е важно да самите специалисти да си даваме сметка и да работим заедно. Седалището на фондацията е в Перник и те ще продължат дейността си там. Все пак, за една година в Центъра за деца пострадали от насилие Надежда, те са успели да помогнат на 17 деца. Сред тях е и това младо момче, което вече 8 месец намира закрила и припознава хората от фондацията като свои спасители. Те ми помогнаха така, че аз бях в яма, така да го кажем. Бях в яма такава, че нямах изход от никъде. И те ми подадоха ръка и съответно аз се прикрепих към тях. Местоположението на центъра близо до Лъвов мост също създава допълнителни проблеми на фондацията, която все още управлява центъра, но от 1 януари преустановява своята дейност там. Центъра се оказа стратегически на място, което е изключително достъпно за дилъри, трафиканти, за хора, които поставят в риск живота и здравето на децата. Това са деца, които са уязвими към насилие. Това са деца, които цял живот са били експлоатирани, насилвани и са живяли в мъка. Тези деца много лесно биват локализирани от криминалния контингент и въвличани в серия от злополуки и инциденти. Затова и от общината вече търсят ново място – самостоятелна сграда, в която да бъде преместен център. Договорът с фондация Пулс е за 5 години, но сега се налага да бъде прекратен. Общината временно ще поеме функциите на социален оператор на услугата, докато подпишат договор с нова неправителствена организация. Столична община държи тази услуга и ще продължи да я управлява и да функционира, защото тя е в полза на децата. Просто фондация Пулс ще прекрати ролята си на доставчик. От фондацията се оплакаха, че след изпратено писмо до общината, в което описват проблемите и молят за съдействие, от институциите вместо да помогнат, изпратили поредица от проверки, проверявали подписи и дали е прошнурована рапортната тетрадка. Ние сме правили неколкократно проверки там. Като казвам проверки, те не са били с цел да накажат или да така въдворят някакъв ред в услугата. Напротив, препоръките са били само и с цел единствено да ги подкрепим и да видим как можем заедно да отстраним трудностите или нещата, които не отговарят на нормативната уредба и изисквания. Фондация Пулс отново подчертават, че те не се отказват от изпълнението на социалната услуга, защото някой конкретно не се справя, а защото цялото общество не се справя с грижата за децата и е нужен градивен диалог, а не конфликти.
След малко в ефира на БНТ ще ви посрещне Стефан Щерев. С какво обаче? Днес ще видим в 100% будни. Сега ще ни каже той. Здравей, Стефане. Здравей, Хриси. Днес ще си говорим, разбира се, за петък. Петък е много специален ден в българската култура, народопсихология, разбира се, ден на майстора, но не само. Ще си говорим за нежните лица на управлението, какво се крие зад успеха на жените на ръководни позиции. Ще си говорим с актрисата Яна Маринова и политическия анализатор Тончо Краевски. Днес в световния ден за правата на децата, как да възпитаваме лидери на мнение. Ще си говорим и за нещо много любопитно. Един герой, който обиколил почти всички континенти, българознайко и българознайка, които покориха и Антарктида. Ще има основно бързи рецепти за бързащи хора с шеф Виктор Жечев. И разбира се, нещо, което е абсолютно само по моят вкус. Какво прави трюфелите толкова ценни и как се откриват, ще го научим днес. Уроци по градско градинарство. И накрая ще си говорим с Саня Армутлиева за новия албум на AC/DC. Yeah! Благодаря ти, Стефан. Ще има и музикална тема, доколкото разбирам, в 100% будни. И само да кажа пък в тази тема, че и Mary Boys Band тази вечер имат концерт, така че почитателите им също могат да се зарадват с една приятна петъчна вечер. Ние завършваме обаче с един друг сюжет. Малко повече от година в детска градина Зорница в Сливен работят по проекта за активно приобщаване в системата на предучилищното образование, финансиран от оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж. По проекта е доукомплектован екипа, който се грижи за деца със специални потребности, като им се дава допълнителен шанс за развитие. Тази рубрика се осъществява със съдействието на оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020, съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Европейския социален фонд. Те са Симона, Ивайло, Методий и Габриел. Те са част от група Бамби в детска градина Зорница. Тези деца имат различни увреждания и се нуждаят от специални грижи. В детското заведение работят с такива деца вече 3 години, но от 14 месеца работата по проекта дава допълнително качество на предоставените грижи чрез назначаване на ключови специалисти. Това назначаване на психолог и помощник на учителя е най-доброто нещо, всъщност, което можеше да се случи. Защото екипа, който трябва да бъде за личностна подкрепа в детската градина, е най-важния. За приобщаващото образование, когато в детската градина има екип от психолог, логопед, помощник на учителя, специалните педагози, които работят в групичката, помощта и която оказваме на децата и на родителите е огромна. В детската градина са категорични, че пълният екип от психолог, логопед, специални педагози и помощник на учителя оказват огромна помощ на децата и техните родители. Всеки един от специалистите е със специфични функции, обединени от желанието да помогнат и да видят подобрение в състоянието на децата. Обич, търпение, раздаване и разбиране са ключови характеристики за специалистите, които работят с деца с специфични потребности. Функциите на помощника на учителя са свързани конкретно с дневния режим. Самообслужване, хранене, защото само няколко, 2-3 деца умеят да се хранят самостоятелно, повечето искат нашата помощ и подкрепа. Също и при обличане, събличане, при измиване, сега по няколко пъти на ден във връзка с обстановката. Вече отвърлихме няколко памперса, което е това голямо постижение за такива деца, когато имат нужда от моята помощ по време на тези занимания, защото децата, освен да освоят тези навици, трябва да имат някакви умения, някакви знания, които да придобият, в зависимост от тяхното състояние. Психолога работи на обща и допълнителна подкрепа, като общата подкрепа е в масовите групички. Това са деца, които имат различни обучителни затруднения и всъщност той работи за преодоляване на тези затруднения. А на допълнителна подкрепа работи в специалната групичка за децата със специални потребности, индивидуално с някои деца и масово в групичката, в екип. Нашата функция не се побира в рамки. Тя е цялостна. Ние работим за цялостното развитие, за цялостното състояние, емоционално, психично състояние, за познавателния опит на децата, да придобият едни умения, които ще им бъдат полезни за напред в живота, както за всички деца. Работим заедно в екип с родителите, на които искам да огромна благодарност и без тях няма как да се случат нещата, тъй като това, което се прави в градината, трябва да се прави
ежедневно. Групата се посещава от 9 деца с различни специфични проблеми на възраст от 3 до 7 години. Всяко дете постига напредък с различни темпове, но родителите им са доволни и от най-малката положителна промяна. Симона посещава специалната детска група от 2 години и вече е много по-самостоятелна, казва майка й. Като започнахме в детската градина тук, тя дори не можеше да ходи все още стабилно. Докато сега сами видяхте, е доста по-стабилна. Опитва се да е самостоятелна, с помощта на всички специалисти тук започва да се храни самостоятелно. Много по-спокойна, идва с желание определено тук. И аз като родител също съм много спокойна, че е обгрижвана и получава всички и грижа, и обич от персонала. Ивайло е част от група Бамби от 2-3 месеца. След поставена ваксина на 3-4 месечна възраст се отключва заболяване, за което и към момента няма поставена окончателна диагноза. Трябвало да пие някакъв сироп, разказва баща му, но от него развитието на детето се забавило. 2 месеца не му давам сиропа, 2 месеца идва тук вече на градината и не можеше да говори, но почна да казва някакви думички. И най-важното идва с желание. В желанието си да постигат още по-добри резултати с децата с специфични потребности, да виждат техните светнали очи, от детска градина Зорница имат една мечта. Проектът за активно приобщаване в системата на предучилищното образование да продължи и след септември 2021 година, за да се запази сформирания вече екип от специалисти и се даде шанс за развитието на децата, нуждаещи се от специфични грижи. Така ви казваме довиждане днес. Благодаря ви, че и започнахме деня си заедно. Дано той да ви е успешен и щастлив в днешния петък. Хубави събота и неделя. До понеделник, точно в 6.